Добър вечер! Здравейте! Здравейте! Добре дошли на нашето събитие. Аз казвам Петко и съм част от екипа на Рацио. За онези от вас, които не знаят с какво се занимаваме, ми се ще да отделя така малко 5 минутки да ви разкажа. Рацио е една организация, която, както е модерно в днешно време да се казва, е дружество с идеална цел. Ние сме приблизително около 40 човека, които сме се заели с така нелеката задача да популяризираме науката в България. Като начина, по който се опитаме да го направим, е като разказваме просто красиви истории. Мисля, че очевидно е, както името ни еднозначно показва, това, в което ние вярваме, е, че рационалното мислене, научните факти и най-вече научния метод са най-добрата основа за колективните и индивидуалните ни решения. И затова се опитваме активно да ги проповядваме, не само като начин на мислене, като и начин, по който да се опитваме да управляваме дискурса и собственото си поведение. Мисля, че очевидно, че това ни така изправя срещу така, известните така, псевдонаучни, езотерични течения, които също можем да срещнем в обществото. Ние дълбоко вярваме, че единствено цивилизационния. Това мисля, че се дължи на безалкохолната бира, казах му да не пием. Че единствено така хубавия диалог, добре построеният аргумент и със силата на и с мощта на научния факт ще успеем всъщност да формулираме един хубав диалог, от който да извлечем истината и да станем едно наистина по-добро общество. Това сме ние от Рацио. Днешното събитие, което организираме съвместно с Мозейко, е, мисля, четвърто поред, което правим заедно. Предварително се извинявам за леките грешки тук. Като темата ни, както повечето от вас сте запознати, щом вече сте тук, е 50-та годишнина от кацането на Луната, корабът Аполо 11, който на 16 юли за пръв път така, приземи човешки същества на чужда планета. Дали е планета или не, ще разберем в последствие. Решихме да отпразнуваме това събитие, като проведем един разговор за Луната. Луната е една от онези теми, които така са постоянно пред нас. Те са ни в съзнанието, мислим си, че ги познаваме добре. Но също както огъня и гравитацията, това са теми, които сме обсъждали преди във форума Рацио, всъщност се оказва, че не знаем много за тях. И целта на събитието е всъщност да адресираме този проблем и да запълним този недостатък, като проведем разговор с трима много приятни хора, популяризатори на науката и учени, като ще се постараем да обхванем максимално всички аспекти на най-близкото ни небесно тяло, от културологичните и социологичните до чисто научните и физичните. Как ще протече събитието днес? Ще проведа по един 30-минутен разговор с всеки един от нашите събеседници. В края на трите разговора ще проведем Q&A сесия с, надявам се, вашите въпроси. Може да задавате вашите въпроси на сайта slide.do с хаштаг Liftoff, може през телефона. Ще изиграем една-две игри, така че ви съветвам да слушате внимателно. Наградите са билети за нашите евенти. Междувременно, така искрено се надявам да се забавлявате, имаме бира от Загорка осигурена, както казах и безалкохолна. Е, както си и пролича. Погрижили сме се за онези от вас, които не са докосвали телескоп през живота си, да имат възможността да го направят в този ъгъл. Там наши сътрудници ще ви асистират да може да видите Луната, която все още я няма. Надяваме се да се покаже скоро. И едновременно с това, както вече споменах преди началото на събитието, имаме сет за виртуална реалност, в който ще може да видите и да усетите как изглежда мястото, където непосредствено се е приземил корабът Аполо 11. Много интересно, съветвам ви да го направите. Предлагам да започваме. За мен е удоволствие да ви представя първият ни гост. Това е Венцислав Петров. Венци е от рядката порода хора, които са всъщност хуманитаристи по образование, но са решили в един по-късен етап в живота си да се занимават с наука. В момента той е част от магистърската програма Астрономия и популяризация на астрономията в Софийския университет. Човек, живо интересуващ се от наука и е безкрайно интересен събеседник. Вашите аплодисменти за Венци. Венци, заповядай. Здравейте от мен. Всичко ще бъде наред, гледай да не объркаш думата цивилизован. Няма да използвам, това е най-сигурният вариант. Мога да я произнеса. Да. Моля за извинение. Надяваме се в последствие да оправим този проблем.
или може би не. Добре, мисля, че се чуваме вече. Така, Венци, ти като коментарист и като така човек, който сме решили да позиционираме в началото на нашия разговор, ми се ще в началото да обърнем внимание така по-скоро на социалния исторически аспект на Луната, като задам един така много генерален въпрос. Защо Луната е толкова важна за нас? Ами, ние хората сме малко проклети същества. Какво имам предвид? Имам предвид, че много често, когато, знаете, нещо е непрекъснато пред очите ни, виждаме го ежедневно, започваме да го приемаме като част от декора. Нали, винаги сме устремени напред, в последно време всички искат да видят снимка на черна дупка, всички си представят как летят към далечни галактики, екзопланети и така нататък. И на моменти пренебрегваме това, което е непосредствено пред погледа ни и почваме да го приемаме като че ли за така безинтересно, познато, така или иначе винаги си е там. И начин Луната също страда много несправедливо от това отношение, защото Луната е била и продължава да бъде и винаги ще бъде изключително важна част изобщо от развитието на цивилизацията. Оставете, ние ще говорим заедно с моите колеги, ще говорим и за чисто астрофизичните аспекти, т.е. за това, че Луната в крайна сметка помага на Земята да има един относително стабилен наклон, помага за сезоните, за приливите и отливите, всички знаят. Това е факт. Но нещо, което не се замисляме, е, че ние всъщност ежедневно говорим за Луната. И аз нямам предвид само в моменти като този. Нали? Ясно, последната една седмица, която и телевизия, който и вестник да вземе човек, която и медия, навсякъде се говори за 50-та годишнина от кацането на човек на Луната. Но дори в един средностатистически ден, ние непрекъснато говорим за Луната, без да се замисляме. Знаете ли как го правим? Колко пъти на ден всеки от нас използва изречения, като например кой месец сме, кой месец е роден, след колко месеца предстои нещо. Какво означава месец всъщност? Не се замислим, месец означава Луна, естествено. Защото Луната е, освен всичко друго, е супер удобен хронометър. Винаги си е там, вижда се по един и същи начин от цялото земно кълбо. Фазите винаги се повтарят в един и същи предвидим ред и последователност. И точно поради тази причина тя е в основата на повечето земни календари. Това, между другото, помага да имаме, независимо от къде идваме, да имаме доста универсално възприятие за продължителността на определени периоди. Така че това е само един много дребен пример как наистина Луната е изключително вплетена изобщо в развитието на цивилизацията. А да не забравяме за финал на този въпрос, че на практика имаме една доста уникална ситуация, в която на едни нищо и никакви в космическите мащаби 370-380 хиляди километра, на практика имаме една малка планета пред очите си, защото и ти самия спомена планета ли е, не е ли планета и така нататък. Използвам повода, защото да, всъщност хората, гледайки Луната, я възприемат като едно от малките тела в Слънчевата система. Абсолютно. Всъщност се оказва, че тя е пета по размер на небесното тяло. Пета по размер е Земята, но Луната наистина е, да, по всички официални категоризации, разбира се, не можем да говорим за това, че тя е отделна самостоятелна планета, но чисто практически, ако се замислим, тя е, не е пета е Земята, но Луната е 13-та. При всички положения говорим за абсолютно съпоставими, нали, не говорим за разлика в размерите, която е в порядъци от пъти, както са луните на Юпитер, на Сатурн и така нататък. Луната е по-голяма от всички планети джуджет. Нали, в последните години се възприе официално тази категоризация. Имаме няколко такива слънчева система. Луната включително е по-голяма и от Плутон. Нали, прословутия Плутон, който 75 години си беше абсолютно пълноправна девета планета от слънчевата система. Луната си е кръгличка, толкова кръгла, колкото е Земята. Нали? Не е къртов подобен астероид като Деймос и Фобос, например. Така че практически съвсем спокойно можем да си мислим за нея като за една малка планетка, която всяка вечер изгрява, свети ни и така нататък. И така, придружавайки ни в нашето ежедневие, ние се привързваме към нея, започваме и да разказваме истории за нея. Точно така. В този смисъл, какво е място на Луната в литературата? Аз лично се сещам за няколко известни произведения, включително и български. Можеш ли да разкажеш малко за това?
Ами да, естествено, когато, особено преди години, когато хората не са имали други забавления, са се забавлявали с това да гледат нощното небе и да, да си фантазират неща, свързани с него. Луната очевидно винаги е била най-яркия, най-големия обект и от край време, нали, тя има измерения, а има отражение и в други сфери на изкуството. Но специално за литературата говорейки, предполагам всички, нали, от присъстващите, може би най-емблематичните произведения, за които веднага се сещаме, това са книгите на Жюл Верн «От земята до луната» и «Около луната». Между другото, Жюл Верн прави едни доста така, за времето си и с неговите възможности на писател, едни доста така правдоподобни изчисления за това, тези, които са чели книгата и си спомнят, там главните герои са изстрелени с голямо оръдие от територията на Съединените щати и така нататък, прави едни сравнително реалистични балистични оценки за размерите на оръдието, за скоростта на снаряда и така нататък. Но не е само Жюл Верн. Примерите са страшно много. Още 10 век има една японска приказка, която се нарича приказка за резача на бамбуки и така, къде на шега, къде не сериозно, това нещо се приема за, може би, за първото научно-фантастично произведение изобщо в човешката литература. Там се разказва за лунната принцеса, която бяга от небесна война, идва на земята и така нататък. Други примери са, самият Толкин има книга на тази тема, тя също е приказка, нарича се Rover Random и се разказва за едно малко кученце, което пътува по лунната пътека до луната, среща се там с лунния човек и така нататък. В по-съвременни времена една моя много любима книга на Робърт Хайнлайн, която се нарича «Луната е наставница сурова». В нея луната е така един малко по-футуристичен, въпреки че ако не ме лъже паметта, действието в нея, 60-та година, нали, хоризонта е бил различен и действието се развива, може би, в общо взето в сегашни дни. Тя е някакъв еквивалент на това, което на времето е била Австралия. Т.е. Луната е колония, в която се изпращат затворници. Но интересното с нея е нещо, за което по-късно, в третата част, Стоил ще ви разкаже малко повече. Робърт Хайнлайн има идеята, че хората, които живеят там, ще живеят в подземни градове. И всъщност ще разберете, в това има подземния неправилно всъщност под повърхността, подлунни градове би трябвало да се казва вероятно. В това има много резон. Малко по-късно ще разберете защо това е вероятно най-реалистичният начин, по който можем да наистина да колонизираме Луната. И за завършек, ние си имаме и българска книга за Луната. Коя е тя? Ян Бибиян на Луната, разбира се. Проклетия Калпазани, Ян Бибиян, след всичките приключения в първата част се вразумява, става инженер, измисля ракета Светкавица, която се движи с 1000 км в минута, стига на Луната, среща се с лунните хора, въобще и Елин Пелин е фантасти. Отново това, което е така предизвикало неговия интерес да го опише в книга, е именно Луната. Сега, ако ми позволиш да добавя, като говорихме за история на фантастиката, ми се ще да спомена и Волтер и неговата история Микромегас, в която се разказва за едно 100-метрово извънземно същество, което идва от Сатурн, ако не се лъжа. Така че и представите ни за това, кога е започнала научната фантастика, понякога ги бъркаме. Да, и всъщност, само едно съвсем кратко допълнение, виждаш как някакси винаги ни се е щяло, сега то няма, очевидно няма да дойде от Луната, но в представите на хората, сравнително наскоро сме имали така поне надежда, че на Луната има нещо живо, нали? Винаги ни се е щяло да намериме някакви такива събратя по съдба, нали, живи същества, които живеят на друго небесно тяло. И в тази връзка винаги сме си позволявали да спекулираме, включително и сериозни хора и учени от в историческата епоха са вадили много интересни заключения. Абсолютно. Спомням се, че в предварителен разговор ти очерта някой от тях. Искаш ли да ги споменеш? Ами всъщност нещо, което е интересно е, че през така първата половина на 19 век, през 1835 година, в един нью-йоркски вестник, който се казва Сън, това не е сега популярния британски вестник Сън, това е едно издание, което вече го няма, в нью-йоркския вестник Сън излиза една поредица от 6 материала, в които съвсем така уж обосновано и научно се твърди, че в резултат на наблюдение с някакъв огромен, невиждан и нечуван телескоп, известният съвсем истински астроном сър Уилям Хершел е наблюдавал лунната повърхност и открил живот на нея. И този живот е доста интересен. Това са хора с крила на прилепи, това сигурно са предците на Батман, вероятно. Но те си имат истински прилепски крила, някакви човекоподобни бобри, защото точно бобри, не мога да ви отговоря, но това е тезата явно.
така е решил автора на, на материала, някакви конструкции, пирамиди и така нататък. И доста дълго време хората много сериозно са вярвали в възможността това наистина да е така. Даже самия Хершел, естествено говорим съвсем различни времена, когато това, което се наричаме проверка на източниците, не е било толкова лесно, но дори самия Хершел в началото е бил толкова изненадан, че дори не опровергал слуха, направил един коментар, че абе ще му се по принцип да му е толкова интересна работата, на практика не е обаче. А вестникът така и никога не опровергава официално тази поредица от статии. Тя си очумява по естествен път, но да, фантазирали сме си, сме спекулирали винаги по различни поводи. Окей, нека да поговорим за реалната история. Добре. Тогава и за реалната историография и за изследването на Луната. Сега събитието ни е тематично, говорим си за Аполо 11 и стъпването на човешки крак, но нека да направим няколко крачки назад и да започнем от самото начало. Разкажи ни историята на изследването на Луната. Ами, редно е да направим няколко крачки, абсолютно съм съгласен с теб, защото нека да започна така. Си имам една много любима мисъл на, както аз го наричам, съвременната рок-звезда на астрофизиката, Нил Деграс Тайсън. Той казва, че хубавото на науката е, че науката работи независимо дали ти вярваш в нея. Нали, това помага и на тези, които не вярват в гравитацията, по някакъв начин да имат представата, че не е добре да падат от високо. Но ползвам тази мисъл, за да я перефразирам малко, защото хубавото на истинската наука е, че тя не е подвластна на политически, идеологически, какъвто и да било тип пристрастия, за да бъде истинска наука. И точно в този ред на мисли, когато говорим за човешки постижения, свързани с Луната, да, безспорно, за всяко едно човешко същество идеята, че нали, друг човек стъпва и се разхожда по повърхността на друго небесно тяло, това е нещо страхотно, в смисъл изключително мотивиращо и, как да кажа, докосвате на емоционално ниво. Така че в никакъв случай не говорим за това, че постижението на американската програма е, нали, може би, несравнимо в човешката история по един или друг начин. Но не бива да забравяме, че това не е събитие, което се случва изолирано в вакуум. И преди да стигнем до 69-та година, нали, точно преди 50 години, дори в този момент, има едни 10 години, в които има страшно много ключови моменти и постижения, които са основно постижения и заслуги не на американската, а на съветската космическа програма. Първия апарат, който се оказва изобщо извън на повърхността на друго небесно тяло, нали, Луната, просто защото Луната е най-близо, това е съветския апарат Луна-2. И между другото, както сега имаме точно 50 години от стъпването на Нил Армстронг и Бъз Олдрин на Луната, тази година през септември месец се навършват точно 60 години от това събитие. Е, разбира се, Луна-2 е била по-скоро имала е, разбира се, и научна част, но е била по-скоро с идеята да заявим възможности и способности и да демонстрираме малко сила, но два месеца след нея, не знам дали някъде виждате, тук трябва да имаме една визуализация, свързана с Луна-3, точно така. Сега така изглежда не от телевизора, да не си помислите. Качеството е добро, така изглежда първата снимка на обратната страна на Луната. Нали, говорим за обратна страна, не говорим за тъмна. Предполагам, знаете, че Луната се огрява еднакво от всички страни, просто ние виждаме само едната. Това е първият момент, в който изобщо хората виждат как изглежда тази обратна страна. Сега, разбира се, тук може да сменим на следващия слайд, просто за да направите един паралел. Същата снимка, но вече съставена от изображение в момента от няколко години има един американски апарат, който обикаля непрекъснато около Луната и прави снимки. Разбира се, несравнимо е качеството, но говорим за 1959 година. А начинът, по който тази снимка е стигнала до Земята, това на практика е факс като начин на работа. Така че, честно да ви кажа, като за първи път, в който да видиш нещо, което никога не си виждал, смея да твърдя, че е доста прилично и можеш да... Най-малкото можеш да видиш, че обратната страна на Луната е коренно различна от тази, с която сме свикнали. Огромната разлика и най-забележимата е, че от обратната страна няма тези фигури човека на Луната. Сега ние виждаме човек, китайците виждат заек, явно всеки си има различно възприятие. Това са тези лунни морета, които са по-тъмните, морете и океани. От обратната страна ги няма. Има много малко, всъщност са само две.
По-късно, надявам се, в сесията с въпросите и отговорите, ще ви разкажа една интересна история, свързана точно с едно от тези морета, които се намират на обратната страна на Луната. И оттам нататък, освен първата снимка, първото меко кацане на Луната е постижение на съветската програма. Въобще нещата, които успяват да постигнат, са наистина в никакъв случай не са за пренебрегване от инженерна, от научна, изобщо от гледна точка на изследванията, които изобщо космическите изследвания, които хората като цяло правим. Така че си заслужава да говорим и за тези неща и да не ги забравяме в общия контекст изобщо на не само на луните, на космическите изследвания като цяло. Постиженията на съветската космонавтика мисля, че са така пределно ясен исторически факт, макар и в момента да се намираме в ситуация, в която не се говори много открито или поне не е така политически удачно, може би, да се прави. Затова и ги пренебрегваме. Във всеки случай остава да виси наистина интересния въпрос при положение, че те видно са били винаги с крачка напред. Защо не е именно съветски космонавт този, който стъпва първи на Луната, а американец? Защо се провалили в решителния рунд? Да. Ситуацията е комплексна, разбира се, но ако можем да започнем по-скоро, вероятно, с очевидните, очевидните неща, съвсем с две думи казано, причините за това, че наистина, аз винаги, както го представям, вероятно някои от вас така си го представили, а космическата надпревара между Съединените щати и Съветския съюз е малко като, нали, ако гледаме като боксов матч, в началото има много сериозен превес на руснаците. Нали? Там има чисти удари, има нокдауни, просто непрекъснато бележат успех след успех, до степен в която нали, американците са били силно скептични, дори самите те, дали ще успеят да в крайна сметка в ултимативната цел. Обаче в последния рунд успяват да се изправят американците и нанасят наистина, метафорично казано, съкрушителни удар. Защо? Ами, две причини, очевидни вероятно, и едно нещо, което лежи под повърхността. А двете очевидни причини са по-слаба организация и по-малко пари. Човек на пръв поглед би предположил, че една такава нали, дисциплинирана, организирана държава като Съветския съюз, вероятно има нали, съветски еквивалент на НАСА, т.е. една стройна организация, която да поеме цялата така работа и отговорност за космическите изследвания. На практика в Съветския съюз не е така. Една от причините е, че съветските ръководители принципно не са имали кой знае какъв интерес към космическите изследвания, космическата надпревара. Хрущов повече се интересува от това да има балистична ракета, която да може да изстреля от Камчатка до територията на Съединените щати. Той се амбицира космическата програма, когато разбира, че това е целта на американците. Решава, че ще бъде най-сладко да ги победи в тяхната игра. Между другото, нещо, което одеве не казах, но може би сега е удачно. Първото единствено посещение на Хрущов в Съединените щати е точно по времето, когато Луна 2 се оказва, нали, се блъска преднамерено на нали, лунната повърхност. Предполагам, че е бил доста така доволен през цялото време. Но не е имало централизирана организация, имало е конкуриращи се конструкторски бюра, борейки се за благоволение и така нататък. И разбира се, бюджета, който се разполага, наистина е бил в максимална степен е стигал до максимум 50% от бюджетите, с които са разполагали НАСА по това време. И тук, разбира се, нали, говоряки всичките тези неща, вероятно логичният въпрос е хубаво да е, ама толкова винаги е било така, те как са успели да направят и тези неща, които са направили, освен изпращането на космонавт на Луната. И тук, разбира се, в картината се появява личността на един човек, който дълго време е бил известен само с бил наречен главния конструктор. Руснаците са го държали в тайна, защото са страхували, че американските тайни служби ще извършат покушение срещу него. Или най-много с инициалите му, които са били СП. Всъщност това е Сергей Павлович Королев. Сега, Сергей Королев, за хората, които се занимават с космически изследвания с ракетно инженерство, е с
Нали, не говорим за това, че Сергей Королев, аз не обичам това клише, не възпят герой, защото в тези среди той е изключително популярен. Той е със статут на полубожество заради това, което е направил. Но ако хванем един средностатистически човек на улицата и му кажем, знаеш ли кой е Сергей Королев и знаеш ли кой е Нил Армстронг, е ясно, почти сигурно, за кой от двамата ще отговори утвърдително. А всъщност Королев, това, което е направил, изобщо за човешките постижения в космическите изследвания, е страшно много. И като инженер, и като организатор, като човека, който просто е натискал, манипулирал е малко, ако щете и съветските управляващи тогава, за да може. Той имал визия още в началото на 50-те за пилотиран полет до Марс. Но, както ви казах, съм оказан, не се занимава с глупости, строй балистични ракети. И Королев е бил нагърбен с доста дини под една мишница, освен всичко друго. И на всичкото отгоре през 1966 година, съвсем неочаквано, влизайки в болница за сравнително рутинна проверка и операция, развива някаква много остра инфекция, 3 дни по-късно си отива. Със смъртта на Королев, общо взето, всичко тръгва надолу за руснаците. Завършвайки, те така и не успяват, ако говорим за чисто обективните причини, така и не успяват да направят успешен тест на ракета, която може да изведе пилотиран човешки полет в орбита. 4 неуспешни опита, като втория, малко или много, понеже се случва на Земята, така се води, може би, за най-големия неядрен взрив на Земята. Той не само унищожава ракета, унищожава почти цялата инфраструктура и стартова площадка. И общо взето, 1974 година, Леонид Брежнев, така леко тихомълком, замита нещата под килима. Дори всъщност официално до сравнително скоро руснаците си бяха избрали малко така подхода на лисицата с киселото грозди и отричаха, че нас никога не ни е било интересно да ходим. За какво да ходим? Какво ще правим на Луната? Но разбира се, това е сферата на шегата. Така че... Да, като спомена Сергей Королев, ние имахме в едно предишно събитие, където засегнахме тази безспорна историческа фигура. Той също така е лежал в лагер. Точно така, 7 години. Сталин така го е мотивирал, да. Освен изключителния му принос, е имал изключително интересен живот, така че съветвам всеки от вас, като се пребере в къща, да удари през Google. Да, да, изключително интересни истории има свързани с този, така, иначе набит и не особено харизматично изглеждащ човек. Да. Бил в широки думата гениален. Да. Сега, по отношение на самата мисия на Аполло 11, тя присъства навсякъде. В поп-културата хората знаят така очевидните неща, които са навсякъде. Какво не знаем за мисията на Аполло 11? Ами, нали знаеш, когато човек се задълбае в някаква тема, всъщност колкото повече чете и научава, толкова повече осъзнава, че не знае всичко. Разбира се, аз не искам да се спирам на така най-популярните очевидни факти, защото съм убеден, че са болка познати на нашите гости. По-скоро няколко неща, които за мене самия беше интересно през годините, когато съм ги научил. Нали, трима човека, естествено, 4 така денонощия в полета. 2 часа прекарват Нил Армстронг и Бъз Олдрин на лунната повърхност извън модула. 22 приблизително килограма лунен материал донасят оттам. Но едно от нещата, които много са факти, но са много слабо популярни, е, че всъщност без никакво преувеличение, в момента в който Бъз Олдрин и Нил Армстронг се разхождат по лунната повърхност, на около 800 км от тях се разбива съветския апарат Луна 15. Сега, нали, не си го представите, не ми прелетява над главите, щеше да е много драматично, ако беше така. Нали, нещата са били достатъчно така, от човешка гледна точка без опасност, но е интересен факт. Всъщност Луна 15 излита 3 дни преди Аполо с идеята да изпревари американците. Това е автоматизирана мисия, изпратена с цел да събере материал, да вземе лунния камък и да го върне, да го върне обратно, само че инженерна грешка и техническа всъщност разбива апарата в лунната повърхност, но това е един пример, че дори тогава, в разгара на студената война, сътрудничеството между истинските учени е било на лице, защото траекторията и плановете на Луна 15 са били оповестени на американците, за да не застраши по никакъв начин живота на тримата астронавти. Така че дори тогава са си помагали учените от двете държави. Ние знаем кои са първите думи на Нил Армстронг. Знаем ли кои са вторите? Всъщност знаем. Тоест, официалните транскрипти на целия полет ги има на сайта на НАСА. Всички може да ги прочете в детайли. Повечето, разбира се, са чисто технически
разговори, но всъщност вторите думи, защото все пак това наистина е първият човек, който стъпва на лунната повърхност, Нил Армстронг казва, освен нали, малката стъпка, голямата крачка, всичко е покрито в прах. Защо се оказа, че това е важно? Отново една препратка към следващата част правя. По-късно Стоил ще ви обясни в детайли защо този лунен прах е колкото интересен, толкова е, нали, то е едновременно и лунния подарък и лунното проклятие, защото е много специфичен, много, много особен този лунен прах, който се нарича реголит. Така че това е всъщност това, което е... Казал Нил Армстронг веднага след прословутата си фраза. Сега в един, пак в предварителния разговор, не знам дали ти го спомена или Стоил, че всъщност причината Нил Армстронг да е първият човек, който е стъпил на Луната, е доста тривиална. Буквално е стоял до вратата. Ами да, той е стоял до вратата, защото там е било място като командир на полета, но да, сега, има го момента, че аз не знам дали виждаме, да. Сега, тези снимки, тази и следващата, ако я покажем, вероятно са, не преувеличавам като кажа, че това вероятно са едни от най-популярните снимки изобщо в целия свят. Нали? Няма човек, който да не разпознава тези снимки. Интересният факт, че повечето хора си мислят, че това е Нил Армстронг. Само, че не е Нил Армстронг. Една от кофти моментите да си командир на мисията е, че носиш единствения фотоапарат. И едно време шведската компания Hasselblad явно не ги е правила с селфи стик и на Нил Армстронг не му оставало нищо друго, освен да снима Бъз Олдрин. А това пък, ако щете иронично, аз го наричам отмъщението на Бъз Олдрин, защото Бъз Олдрин по разкази на очевидци и свидетели в местните мисията доста сериозно е прокламирал собствената си кандидатура той да бъде първият човек да стъпи на Луната. Той е бил така малко по... каубойско отношение имал към нещата, но пък нали, неговото отмъщение е, че всъщност той е човека в кадъра на най-известните снимки. А ако минем на следващата всъщност, сега не знам дали ще ви добре от всякъде, следващия слайд, дали можем да го заредим. Ето това във визиора е Нил. Нали, това е най-хубавата снимка на Нил Армстронг на Луната. Разбира се, има и други негови снимки, но те са по-скоро от видеокамерата, която е била сложена отстрани. Те са просто стоп кадри. И той или е с гръб, или е с страната си. Нали? Няма такива сега несравнимо е да се изправиш в цял ръст или да си пред американското знаме. Така че сега, шегуваме се, но не забравяме, че това са хора, които са били изпратени там днес да се забавляват с изключително сериозна научна цел. И да, забили са американското знаме, което после между другото са издухали, когато са излитали. Така че специално това знаме не е останало там. Така че да, изтъпването е да, на практика от едно място се излиза от лунния мод, не има ли как Бъз Олдрин да го избута, да го прескочи, да се втурне, да се втурне надолу. Добре, по-нататък в нашите разговори в Q&A сесията ще засегнем мисиите на другите държави. Но ми се ще да споменеш няколко интересни неща, за които си разговаряхме предварително за бъдещето и някои бъдещи проекти, дори свързани с изкуство. Ако може много набързо да ги споменеш, тъй като бяха много интересни. Ами, разбира се, всъщност, ако може да пуснем следващия слайд. Сега то е. Аз искам само за два проекта, ние наистина ще говорим доста сериозно за новата космическа надпревара. Първият предстоящ проект е чисто научен. Това е една орбитална станция около Луната, която се нарича, нали, пълното име, ето виждате, нали, лунен орбитален портал и така нататък. Това е един проект на почти всички големи космически агенции, воден и организиран основно от НАСА, но и Роскосмоса тук, и Европейската космическа агенция, и Японската и така нататък. Идеята на тази станция, като между другото те все още се придържат към един график, който твърдят, че от 2020, което е буквално до година, ще започнат да изграждат. Идеята е, че такава орбитална станция вероятно доста ще оптимизира и разходите, и изобщо усилията по истинско изследване на Луната. Ще има астронавти там и космонавти, подобно на Международната космическа станция. Те ще слизат, ще се качват. Изглежда, освен че изглежда добре на визуализациите, наистина е нещо много, много интересно. А другия проект, който си избрах да ви покажа, сега може така. Този проект, ако напишете всеки, който проявява интерес, хаштаг Dear Moon, или както казва моя син, вие по-възрастните на това май му викате DS. Хаштаг Dear Moon. Това е един проект, който е спонсориран от един японски милиардер и колекционер на изкуство, Ясуко Маецава се казва. Идеята на проекта е следния. Качваме 9 човека, представители на различни сфери на изкуството, художник, фотограф, режисьор, архитект. Една седмица пътуват в космоса, правят една обиколка на Луната, кацат обратно на Земята и вдъхновени от това, наистина извънземно,
наземно преживяване, буквално казано, а да сътворят някакви така произведения, вдъхновени от, от това нещо. Сега, ако си задавате въпроса, всичко добре, ракетата откъде, нали, предполагам не е трудно да се досетите кой е човека, който от една страна вероятно разполага с технологията. Да, тези, които са по-близо, виждайки крайта на снимката, вече знаят отговора. Такой хем има технологията, хем е достатъчно луд във всеки смисъл на думата да се върже на нещо подобно. Ракетата е BFR, така наречената Big Falcon Rocket, все още несъществуващата ракета на, на SpaceX, но те са поели ангажимента 2023 година да натоварят хората на совалката и да ги изпратят около Луната. Така че предстоят наистина много интересни времена. Смея да твърди, че интерес към Луната наистина се възражда, а това може да бъде само от полза за всички, които наистина вярваме, че тя не е просто само един безжизнен къскала, който обикаля, за да ни свети нощем, ма може да ни даде много. Тя може да ни научи как да сме по-добри изобщо в изследването на, на космоса като цяло. Венци, благодаря ти много за този разговор. Ще продължим в Q&A сесията. Чудесно, благодаря. Вас ви насърчавам да задавате въпроси. Благодаря, Венци. Аз ви благодаря. Окей, започваме отново. За онези от вас, които не са дошли до сцената, имате около 30 секунди да го направите, тъй като предстои много интересен разговор с следващият ни гост. Доктор Влади Божилов, със сигурност в средите на астрономията и на науката, е човек, който не е безизвестен. Той е един от така доайените на прохождащата сфера на популяризацията на науката в България. В момента той е преподавател в катедра астрономия. Мисля, че и ръководи магистърската програма по популяризация на науката. Ти ще изясниш. Добре. Също така и автор на книгата «Живот и Вселена». Може да бъде често видян както на най-различни събития, включително на фестивала на науката, така и на различни лекции тук в Музейко и в университета, както и участие в телевизионни и радиопредавания. С две думи, звезда научна. Влади, заповядай. За звезда не знам, но поне малка планетка. Малка планетка, заповядай, Влади. Здравейте, добър вечер. Така, Влади, ти в предварителния разговор много държеше да започнем с една конкретна фотография. Да, искаше да започнеш силно. Да. Нека да видим какво виждаме в момента. Това, което виждаме, е изгревът на Земята. Това е всъщност втората, но най-известна снимка, която изпраща мисията Аполо 8. Представете си, Коледа, 1968 година. И мисията Аполо изпраща тази прекрасна снимка на нашата планета, гледана от Луната. Какво виждаме или какво по-скоро не виждаме? Това, което не виждаме, е граници. Не виждаме никаква надпревара, тук виждаме една планета. И мисля, че това е най-добрата стратегия за обединение, която показва в случая Американската космическа мисия, че ние всички живеем на ето тази не толкова малка, но все пак точица в космоса. И може би си струва да я опазим и заедно да работим за изучаването на космос. Мисля, че това е едно много добро начало за тази част на разговора. Да, за съжаление, подобни снимки има доста малко. В смисъл, подобно нещо не преобладава в Инстаграм. Сега въпросът е, защо близо 50 години са минали, откакто е направена тази фотография, защо не се връщаме там? Това е всъщност един много добър научен, социален, даже може да кажем и икономически въпрос. Всъщност в момента, в който хората стъпват на Луната и мисията вече е изпълнена, поне така приема американското общество. Ако направите една справка в историческата литература, ще видите, че веднага след като се случва грандиозното отразяване, Едуин Бъс Олдрин, Нил Армстронг стъпват на Луната и веднага след това американски избирател смята, че вече нещата са готови. Защо да даваме пари? Ще откриете, че има поеми, и то добри поеми, които всъщност показват съвсем други проблеми. Проблеми, които са важни. Проблеми с дискриминацията, с расовата дискриминация, с половата дискриминация. И хората веднага си задават въпрос, защо да даваме пари за нещо, което вече се е случило. Нали? Стъпихме там, изпреварихме Съветския съюз. Това е едното нещо. Второто обаче, което аз мисля, че е дори още по-важно, това е цената. Ще стигнем до конспирациите в Q&A сесията и там ще видите една от причините да не е възможно да се фалшифицират кацанията, че това означава 500 000 души да бъдат подведени и повече от 50 години да не кажат нищо. 500 000 души, които са били не точно на заплата, но са работили за програмата, изискват
няколко процента от брутния вътрешен продукт на Америка постоянно в продължение на почти десетилетия. Това е колосален ресурс, който не е могъл да бъде отделен отново до момента, в който цената за космоса не пада. Сега живеем в една вълнуваща ера. Мисля, че всички ние, които сега сме тук, имаме огромния шанс в близките години да видим следващото стъпване на хора отново на Луната. И бих казал с ракета на американската космическа компания SpaceX. Цената, която тя предлага, е десетократно, а може би и повече, по-ниска от това, което изисква изстрелването на предишните ракети. Така че просто е скъпо. Краткият отговор е, просто е скъпо и обществото има други приоритети, които също са важни, разбира се. Да. Знам, аз поне живея с надеждата, че тези приоритети ще се сменят. Сега още в началото, преди да започнем събитието, така споменах, че Луната е един от тези обекти, които при все, че са част от нашето ежедневие, ние много малко познаваме. Затова ми се иска малко да наблегнем върху Луната като обект. Разкажи ни какъв е произходът на Луната и какво е Луната? Това е първо това, което е важно да кажем. Луната не е планета. Луната е спътник, но голям спътник. Такъв, какъвто не е характерен за планети с размерите на Земята. Радиуса на Земята от порядъка на 6000 км. Луната е, грубо казано, една четвърт, 1700 км. Такива тела са прекалено големи. И веднага, когато бива видяна Луната и учените и философите започват да се чуят откъде е дошло това тяло, те първо си мислят, добре де, възможно ли ето, примерно, ако ти си Земята и си така по-едър от мен, аз идвайки покрай те, твоята гравитация да ме привлече. Това се случва. Знаем, че има много спътници, които всъщност са прихванати достатъчно големи астероиди. Дали Луната е такъв обект? Изследванията показват, че най-вероятно Луната няма такъв произход. Всъщност съвременната теория за произхода на Луната е така наречената на модерен български The Giant Impact Hypothesis или хипотезата за големия удар. Представяме си, че преди 4,6 милиарда години, плюс-минус 5 милиона, всичко в науката е плюс-минус едно стандартно отклонение, преди около 4,6 милиарда години облак от газ и прах започва да се свива. Това свиване води до нарастване на температурата и на налягането в център, достатъчно голям център от облак. Нарастването на температурата води до условия, които позволяват на водородни атоми да се слеят, да образуват литий, лития се слива, образува се хелий и този процес на ядрен синтез води до излъчване на светлина. Така се образуват почти всички звезди във Вселената. Обаче от останалия материал се образуват по-малки тела, които не могат да се запарят. Не могат, понеже налягането не стига, за да започнат реакции на ядрен синтез. Това са газовите гиганти – Юпитер, Сатурн. След което газа вече е изчерпан, остават много по-малко количества газ и силикати, т.е. твърди вещества. Те образуват планетите от земната група, това са Меркурий, Венера, Земята и Марс. И цялата тази история се случва в рамките на 100 до 200 милиона години. И от по-малките останали вече парчета вещество се образуват тела като достатъчно големи планети, които удрят Земята и един от тези удари откъсва Луната. Тоест, удар с голямо тяло, колкото Марс може би, откъсва Луната от повърхността на Земята, грубо казано. Да. Всички знаем, че планетите танцуват един своеобразен танц постоянно, поради гравитационното си въздействие. Можеш ли да разкажеш малко за това взаимодействие между нашата планета и Луната? Да, само няма да танцуваме много, нали, наистина, но после почивката може... Да демонстрираме. Може, може да го направим. Добре, гледай сега, давай. Да. Значи, гледай сега, ти си Земята, нали, ти си Земята. Да, аз съм Луната. Не съм спътник, който е бил прихванат, а съм откъснат. Сега няма да се откъсваме много, но съм откъснат. Това, което се случва, е, че всъщност Луната не обикаля около Земята, защото Луната също тежи. Земята и Луната обикалят около своя общ център на масите. По същия начин, ако всички вие сте Слънцето, Земята не обикаля около Слънцето, а Слънцето и Земята обикалят около общ център на масите, който не е в центъра на Слънцето, не е в този прекрасен център на публиката. Така. А е малко по-напред към вас. Извинявайте, че ви настъпах. Благо се казвам приятно. Извинявайте. Да. По този начин всичко в космоса е баланс. Така и не го визуализирахме обаче. Как точно се движим? Сега, трябва да се въртиме заедно около този център, тук е твоята въртовръзка. Аз се въртя около оста си или? Да, аз сега се върта така, точно така. Да. Ти си така се въртим. Идеално. Добре. Това е начинът, по който всички тела гравитационно обикалят около своя център на масите. Заповядам, това... седни. Благодаря. Щеше ми се да демонстрираме и прилив и отлив. Интерпретативен танц. Ако това беше игра с публиката, ще я да кажа аплодисменти, ама аплодисменти. Добре,
Сега, аз не случайно споменах и приливи и отливи, но като говорим за ефектите на Луната, можеш ли да разкажеш за основните въздействия, които Луната има върху нас? Включително, ако искаш, можеш да засегнеш и по-езотерични теми, лунатици, вием към Луната и прочее. Има ли парченци истина в това? Всъщност Луната, според много астрофизици, е основна за това ние да имаме условия за живот на нашата Земя. Знаем, че оста на Земята, тя е наклонена около 23,5 градуса. Ако нямаше Луна, вариацията на този наклон би била, според някои изследвания, от порядъка на 80 градуса. Какъв е ефектът за нас хората, ако това се случваше? Това означава, сега първо нещо, защо има сезон? Има сезон и защото оста на Земята е наклона, не защото ние сме по-близко или по-далеч от Слънцето, докато обикаляме около нашия общ център на масите. Ако наклона на Земната ос се променя много, това означава, че ще има прекалено много резки климатични промени, такива, към които ние не бихме могли да се адаптираме. Затова първото важно нещо за Луната е, че тя е стабилизирала оста на Земята. Реално днес, в продължение на милиони години, това е изместено от порядъка на 1 градус, което е много добре за нас. Това е първият основен ефект. А има ли някакво взаимодействие според теб? Ще ми се наистина да го засегнем този въпрос. Може би да бием към Луната. Не, струва ми се, че в популярната култура поне на гравитацията се отдава така много сериозно значение за това как тя въздейства на всички аспекти. Дори да не вярваш нея, нали пак ти действа. Дори да не вярваш, да. Въпросът е, че съвсем накратко, гравитацията няма въздействие върху нашата психика, настроение, поведение и прочее, нали така? А всъщност не знам, това не е въпрос към астрофизик, по-скоро към психолог. Това, което мога да кажа, това е моето гражданско мнение, нали, като комуникатор на науката. Не съм намерил импакт факторни публикации, т.е. значими рецензирани журнали, в които да е показано, че гравитацията влияе на психологични ефекти. Но, ако вярваш нещо, то може да случва. Тук има някакви плацебо ефекти, които са извън моята област. Окей, okay, добре. Но като цяло виждал съм, но няма. Okay. Да, моята гледна точка като физик. Добре, иска ми се да... Сега ще ти спомена някакво така популярни термини отново в популярната култура. И ми се ще на всеки един от тях да обърнеш внимание и да ги разясниш съвсем накратко. Добре, ще питам. Сега като говорим за популярна култура, говорим и за филми, включително Новолуние и прочее, ти и Медуард. Добре. Правя референции към 2003 година, за Бога. Червена Луна. Добре. Луната наистина е червена понякога и всички знаем, че това се случва. Кога? По време на пълно лунно затъмнение имаме един много красив феномен. Значи, ако всички вие сте Слънцето, а ние сме на Земята, Земята, преминавайки пред Слънцето всъщност, нали, тя закрива Луната в пълнолуние. Тоест, Луната по време на пълнолуние свети, защото тя е зад Земята. Ако е точно зад Земята, тогава, разбира се, светлината от Слънцето, която би огряла Луната, минава през атмосферата на Земята. И затова е ключовото нещо. Когато светлината минава през атмосферата на Земята, тя се разсейва в зависимост от състава на земната атмосфера. Бялата светлина, която ние виждаме, оптичния диапазон, така да се каже, с дължина на вълната от 400 до 700 нанометра, в зависимост от очите. Някой може да имате по-добри очи и виждате плюс-минус 20 нанометра. Аз виждам по-малко, да кажем. Но синият цвят се разсейва повече, затова небето е синьо, между другото, през деня, се разсейва повече, докато червения не се разсейва и съответно синята част от светлината е, представете си, изсмукана, докато червената продължава към Луната. И Луната по време на пълнолуние и пълнолунно затъмнение изглежда червена. Защо? Защото виждаме червената светлина, която достига нея. Но истината е, че цвета на Луната, реалния физичен цвят, не се променя. Това е нашата перцепция, нашето усещане. Също... Това не влияе върху нас по никакъв начин. Също важи за синята Луна. Предполагам, тя се дължи отново. Не. Всъщност, какво е синя Луна? А синята Луна е тотално ненаучно нещо, въведено от астролози на базата на твърдите на индиански предания. Сега ти между другото бил ли си в Америка? Те са ми го написали тук, аз не искам. Да, да, няма проблем, ти ходил ли си в Америка? Аз не съм. Ходил съм в Америка, да. Е, всъщност, ако намериш, нали, остатъци на племената на индианците, може да ги попиташ, твърди този астролог, че всеки месец, в който се случва второ пълнолуние, т.е. имате един месец с две пълни луни. Това не е невъзможно, тъй като месеците имат обикновено 30-31 дена. Времето, за което Луната, нали, се появява по същия начин на фона на неподвижни звезди, е малко повече от 29 дни. Така че има месеци, в които имаме две пълнолуния. Окей. Е, второто пълнолуние според индианците било синя луна. Може да е така, но това първо няма никакво значение за астрономията, наистина. И второ, няма никакъв ефект върху нас. За да ми се изгубихме времето, току-що да говоря. Не, научихме нещо интересно. Аз бях в Америка. Да, прекрасно.
Окей, нека да поговорим малко за полети сега. За полети, добре. Може да ни обясниш механиката и какво точно се изисква за това ние да стигнем до Луната или защо, за да изстреляме обект в космоса? Трябва да превъзмогнем гравитацията. Окей. Okay. Сега се съжалявам, че не си взех ябълка. Много обичам, за тези, които не познават, много обичам след обед към 4 да ям плодове. Напоследък ям повече банани, но да кажем, че имам ябълка. Сега представете, всички ние взимаме една ябълка и искаме да я метнем. Ти колко силно можеш да метнеш ябълка? Нямам представа. Да кажем на 200 метра, примерно. Благодаря, вероятно да. Представи си обаче, 200 метра е много добре. Да. Да, представяме си, че искаме да направим ябълката изкуствен спътник на Земята. Скоростта, която ни трябва за да я метнеме, е така наречената първа космическа скорост. Тя е от порядъка на 8 км в секунда. Това е, ако искаме да метнем ябълката толкова силно, че тя да се завърти и да почне да обикаля около Земята. Ако искаме обаче да стигнем до друго космическо тяло, трябва да избягаме от гравитацията на Земята. Това е вече втора космическа скорост. Тя е от порядъка на 11 км в секунда. И това е огромен проблем, тъй като това означава много гориво, много пари и едновременно с това ракетата, която се изстрелва, тя трябва да премине през слоеве, които и пречат слоевете на земната атмосфера. Но краткият отговор е скорост. Скорост. Добре, а когато вече веднъж сме изстреляли обекта в космоса, ние съответно трябва да вземем предвид и въпросния танц, който ние тук се опитахме да направим, стоейки като два пъна. Повъртяхме се малко. За тази фаза можеш ли да ни разкажеш малко повече? Вече когато се приближим към Луната, това е обект, който също се върти и се движи. Какви са трудностите там? Това, което Венци спомена в началото, е, че поради една специфика на гравитацията, наречена гравитационно приливно заключване, виждаме само около 53% от Луната. Тоест, Луната се върти около себе си за същото време, за което прави една обиколка около Земята. Малко повече от 27 дни. С други думи, ако ние от Земята гледаме Луната, няма никога да може да видим една голяма част от нея, почти половината. Затова наричаме обратна страна. Сега, ако изстрелваме нещо в космоса от Земята, да кажем, правиме страхотната скорост, която ни трябва втора космическа, насочваме ракетата. Като малък аз си мислих, че пускаме ракета и тя стига до Луната. Е, да, ама не. Аз все още така си мисля. Не, то може, ама ще получиш едно голямо разбиване, нали? Да. Защо? Защото всъщност скоростта, с която ти е необходима, за да избягаш от земното притегляне, трябва да бъде намалена, ако искаш да кацнеш. Това намаляне се случва, когато се случват много, много орбити, всъщност около Луната. И тук една съвсем нова история. За тези от вас, които следят медиите около космическите изстрелвания, имаше опит и очакваме Индия да изстреля мисия към Луната. Това е мисията Чандраян 2. Тя не можа да бъде изстреляна понеделник поради просто забавяне, но когато бъде изстреляна, тя ще направи няколко орбити около Земята, след това се насочи към Луната и няколко места ще пътува, именно с цел да нулира вероятността за такива грешки. Ако успее Индия да кацне на Луната, това ще бъде четвъртата нация след Съветския съюз, Америка, Китай наскоро. Така че наистина имаме и много новости. Но трябва да намалите скоростта. Това е много важно. Иначе танца на гравитацията ще бъде смъртоносен. Отново да се върнем малко към историята. Астронавтите, които са посещавали Луна, колко са общо мисиите успешните? 12, неуспешна мисия е по 13. Нали? Да. Иначе имаме 12 души, които са стъпвали от 6 мисии, които са успели. Така, и те са изпълнявали някакви научни задачи. Какво са тези задачи? Тъй като сме виждали, не го споменавам случайно, да играят голф, да карат бъги, да се забавляват, да хвърлят разни неща. Знаете ли, Луната е едно много различно място. Аз го разбрах, но всъщност не съм бил там, но така ние като физици представяме нещата. Едно от най-смислените неща за мен да се изучават природни науки, физика, химия, биология, това е способността да си представяте нещата. И те са приложими навсякъде, и в икономиката, и в други задачи. Сега, когато искаме да разберем защо играят голф на Луната, трябва да си представим какво е Луната. Нека да се опитаме да си го представим. Тук имаше една... точно така. Това, между другото, са кадри от стъпването. Ако искате да се насладим на стъпването. Това, което виждате, е една много ярка повърхност. Повърхност, която отразява много слънчевата светлина. В някои конспирации ще ви обяснат, че всъщност това е снимано в студио, защото няма звезди, понеже повърхността е много ярка. Луната е тяло, на което няма атмосфера. Това означава, че света около нас, който виждаме, ни подвежда. Един пример. Кажем, че вие месите баница. Брашното, което е около вас, ако го цапнете, разбира се, то се премества. Защо се премества? Защото въздухът движи малките частици брашно. Но там, където няма атмосфера на Луната, ако Нил Армстронг беше решил да постави брашно за баничка и да удари, щеше да премести само най-близките частици. Защо? Механично. Механичната сила се пренаси и удря частички, но нямаше да има тези огромни кълба, нали, които всички знаем с брашно какво става.
Това означава, че ако стъпвате върху лунната почва, върху реголита, ще вдигате прах наистина, не защото има в студио, а защото механичното движение движи частици. Това е нещо, което много конспиратори не разбират, но това е различната физика на Луната. Друго нещо, преди по-малката гравитация ние имаме по-голяма възможност да скачаме надалеч. Тоест, земното притегляне е по-слабо, което означава, че ние наистина можем да играем футбол на по-големи терени, дали, ако имаме смисъл. Голфа има за цел да провери наистина как се движат обекти в, в такива условия. Значи това е реален научен експеримент, разбира се, с пиар насочено все пак голф топка, но трябва да се види в при такава реална обстановка как се държат обектите. Друго нещо, което е било научно много важно, е да се вземат проби от Луната. За мен, като човек и като учен, най-силното доказателство, че сме били на Луната, е, че има камъни оттам. Ако... Ти откъде знаеш, че са оттам? Ето, много добър въпрос. Откъде, откъде всички знаят? Значи първо, има американски и съветски мисии и те взимат камъни. Между другото, в България може да видите утре или който ден поискате в Националния правонаучен музей към Българската академия на науките, има парченца от американските и от съветските мисии. Анализът едната е червена, другата е синичка. Трябва да погледна, може да се го обновили вече. Да. Има и факт на България, между другото, който е бил занесен на Луната, също с Аполо 17, ако не бърка мисията. Но това, което е важно, че анализа на две различни конкуриращи се нации показва едни и същи резултати. Ето защо Съветския съюз никога не оспорва кацането, между другото. Те и сега не го оспорват, всъщност. Защото пробите съвпадат. Така че американските, съветските, сега това, което Китай показва като данни, индийските спътници около Луната също, показват безапелационно, че анализа на, почвата на Луната повърхност е подобен, но и различен от земния. Защо подобен? Защото, както в началото започнахме, Земята и Луната са образувани в резултат на удар с голямо тяло, което е откъснало част от Земята и тя се отдалечава от нас и в момента, и това е Луната. Но разликата се дължи на импактора на тялото, което все пак е дошло в Земята. Така че Луната крие тайни за най-ранния състав на Земята. Нещо, което тук не може да го видим. Това мен винаги ме впечатлява. Значи нашата Земя преди 4 милиарда години е била разтопена. Няма проба от първите 500 милиона години. На Луната обаче ги има. Там има проби от ранната Земя. Ако приемем, че хипотезата за панспермията е вярна, т.е. че живота се пренася между звездите, а може би между галактиките, да кажем в ядра на комети и астероиди, които падат, може би на Луната има парченца от първия живот или първите съставки на живот, донесли живота на Земята. Затова е важно да отидем там и това е била една от целите на мисиите. Важно е също така да адресираме, ти вече мисля, че го засегна, конспиративните теории по отношение на, на Луната. Да. Така един блиц-тур да направим на най-популярната теория, ако искаш. Да, те са свързани, гледайки точно тези кадри. Много хора казват, ами ето те очевидно са монтирани, гледайте го това флаг както се вее. Кажи за флага. Да. Защо флага се вее? Първо, тук мога да направим едно продуктово позициониране на Mythbusters, ловци на митове. Надявам се никой да не се разсърди. Ловци на митове имат цял епизод за Луната, страхотен е. Има го спокойно наричен, може да го изгледате, но те правят експерименти. Луната е един различен свят от Земята, свят без атмосфера. Какво става свят без атмосфера, когато ние забием един флаг и му придадем енергия? Енергията на нашето движение, разбира се, разклаща флага, докато го задвижваме. Флага не се сгъва, тъй като има метална шина, която го държи. Въртиме и флага се движи. Махаме си ръцете, флага продължава да се движи. Защо? Защото енергията на нашето движение няма как да се разсее, да дисипира в частици атмосфера, понеже няма атмосфера. Mythbusters влизат във вакуумна стая със съответния скафандър, слагат флаг, задвижват го и той се движи. Всеки, който има вакуумна стая под ръка, може да опита, ако не вижте епизода, но наистина е причината да се движат нещата. Защо има множество сенки? Което множеството сенки предполага, че има много светлинни източници, а не един единствен, каквото е Слънцето. Много прожектори, много прожектори, всичко е снимано. Да, хангар номер 18. Да. Всъщност, лунния реголит има много добра коефициент на отражаване, поради което имаме не само един източник Слънцето, а имаме множество други източници и има корекция на кадрите, която може да видите, която показва, първо, терена не е равен, вие видяхте, че има много неравности. Всяка една от тези неравности е много ярка, съответно става нов източник. Прожекторите не са холивудски прожектори, а е самата повърхност на Луната, която просто отразява Слънцето. Добре, ти се занимаваш активно с популяризация на науката и ти си се впуснал в същото приключение, в което участваме и ние. Така е. Какво е твоето обяснение за това? Защо хората вярват в конспирации при все, че имат толкова много налични факти?
А ти как мислиш? Това е любимият ми въпрос към публиката. Ти как мислиш? Защо вярвам? Ами това, което мисля, конспирациите обикновено са малко по-секси като обяснение. Сега, да, сега аз нали също имам опит като журналист. И да, готино е да излезеш някакво голямо заглавие, извънземни идват на Земята и голяма старичите ни убие. Истината е, че науката е по-интересна от конспирацията. Аз смятам, че човек трябва да вярва, да проверява и да се съмнява във всичко. Това, на което се учим заедно с колегите и в магистратурата по популяризация, която ръководи доцент Евгений Овчаров, ръководител на катедрата. Заедно, да. Но човек трябва да се съмнява във всичко. Виждате някаква новина. Съмнявайте се, кацали били на Луната. Проверете, но проверете източници и сравнявайте тези източници. Има една прекрасна книга на Бил Голдейкър, Псевдонауката, която е на друга тема. Тя е за хомеопатията, фармацията и други неща, които работят или не работят. Начина, по който може да бъде дали нещо работи. Имате някакво твърдение, кацали сме на Луната. Виждате данните от него, къде са публикувани, какво казват тези данни. Според мен, ние вярваме, тъй като ни липсва достатъчно добро ефективно образование в училище, от една страна. Второ, хората, според мен, нали, на нас ние се изкушаваме да гледаме, че има някаква глобална конспирация. Днес деня ми е гаден, защото Юпитер бил в някакво съзвездие. Примерно, нали, това за астрологията, тя не работи, нали, но много хора вярват. А просто може деня ни да е гаден, защото шанс. Квантовата механика показва, че света в ноци е вероятност. Може би аз съм си ударил колата днес, не защото вчера съм настъпал опашката на черна котка, а просто защото ми се спи, нали, и не внимавам, или някой друг не е внимавал. Така че според мен ние вярваме, защото търсим обяснение. Това е добре. Трябва да търсим обяснение. Просто трябва да се научим да търсим разумни обяснения и да отсяваме тези, дори когато не се иска да са верни. И от друга страна, налага се и да преценяваме на кои авторитети ние трябва да се доверим и на кои не. Тъй като принципно е здравословно. Аз не съм фен на авторитетите. Според мен трябва да съмнявате във всичко, нали, в това, което аз казвам, в това, което ти казвам. Ето, аз съмнявам в това, което ти кажеш, и в това, което аз казвам. Да. Заедно обаче може да проверим. Може да насочим телескопите, да може да видим Луната. Ще видите, не е, че има кратери. Някои от вас могат да вярват, че са морета, други да смятат, че са базалтови равнини в резултат на изтиване на разтопени вулкани. Един начин да разберем, че е така, е да прати мисия, която отблизо да провери има ли вода или няма вода там. Така че авторитетите какво са? Според мен всеки от нас е авторитет, но няма нужда да караш някой да вярва. Трябва да, според мен, да накараш човека да провери и да може да избере между различни обяснения. Това е научния метод. Той за това работи. Аз като човек с две деца, съпруга и активен социален живот, не винаги имам възможност да проверя всяко едно твърдение. Та в този смисъл, не е ли проблема и в известната така демократизация на информационните потоци, в момента, в която всеки създава съдържание и реално има една изкуствена уравниловка на всички мнения, които са там. Аз смятам, че е хубаво да. Смятам, че тази демокрация е хубаво нещо. Смятам, че лично мое мнение, че по този начин вървим към едно естествено научаване на потребителя какво да избира между истински новини, фалшиви новини, но лесен начин как да проверите. Имате някаква новина от света на науката. Пишете спокойно в Google името на откривателя, който е направил това нещо, и давате Google Score. Просто да видите дали има публикация. Ако няма публикация, най-вероятно това е измишльотина. Проблема е, че повечето пъти ще има публикация, която трябва да отворите и да видите какво пише в нейното резюме. Резюмето е не повече от 7 реда. В това резюме, ще ви дам един реален пример, в това резюме може да пише нещо съвсем различно от новината. Истински пример от книгата на Бил Голдейкър. Учени откриха, че еди си кое лекарство намалява, излекува рак. И се цитира някаква статия. Статията обаче всъщност казва, че при експерименти в чинийка на Петри, т.е. в една чинийка, в която правите дадени клетки, като ги сложите това лекарство, намаляват определени фактори. Сега връзката от една чинийка до човек е голяма и тя не е направена от авторите в статията. Така че отваряте Google, цъкате Google Scholar, виждате публикацията, четете резюмето и виждате къде журналистът е екстраполирал, за да вземе повече кликове или просто бързо ви е копирал през съобщение без да го провери. Окей, нека да се върнем малко към космоса тогава и да ни кажеш няколко думи за новата луна над Преварен. Сега ясна е тази историческа битка между мастодонтите, която вече се е случила. В момента имаме нови играчи всъщност на сцената. Индия ти вече е спомена. Китай. Безспорно Китай. Америка сякаш има амбиции да се завърне също на сцената. Ами това, което президента Тръмп едно от така добрите обещания, които даде, е много важно. Не, той каза, искам да стъпите на Луната отново, и то в много кратки срокове. Това е страхотно.
Това е страхотно. А надявам се да се случи. Сега. Беше в рамките на същото изречение, където каза Луната, че е част от Марс, нали така? Това не съм го видял. Трябва да го проверя сега. Нещо трябва да го проверя това. Да, да, да. Това вече е официалната историография на американските президентски речи. Трябва да го проверя наистина. Но там действително в момента съществува така амбицията. В нас да има тази програма. Амбицията има бюджет, което е по-важно. В смисъл, хубаво да имаш амбиция, ама ако нямаш бюджет, тя остава една добра идея. Нас има бюджет и обещава. Наистина, освен да направи новата станция, това е Gateway, за която разказа Венци, всъщност обещава отново да прати пилотирана мисия до Луната. Проекта Dear Moon, нали, DS, Dear Moon, нали, всъщност този проект е дори по-бърз. Така че според мен новата луна надпревара е комбинация между държавни агенции, в случая NASA, и частни компании като SpaceX. И тук мисля, че всеки един от нас има своя пръст или ръка, където може да я подаде. Бъдещето не е на някакви огромни държавни агенции, според мен, които казват какво да се прави. Бъдещето е на нас, на гражданите, които искаме нещо да се случи или да не се случи. Очевидно, в Китай, в Индия, в Япония, в Европа, все повече и повече хора искаме отново да достигнем тази космическа граница. Защото можем, истината е, че можем да го направим. Това е просто въпрос на пари и на желание. А най-хубавото нещо е, че достигайки там, ще създадем нови инженери, нови технологии, нови специалности, които ще дадат приложения. Приложения, които ще направят живота ни по-добър. Така че Америка е едното място, Китай е другото. Интересно, че ги споменаваш и двете, тъй като те имат известно така, малко напрежението е ясно. Имат различен подход. Ми се ще да те попитам за твоето лично мнение. Ти си привърженик на тази симбиоза между частните компании и държавата. Смятам, че е неизбежна. Просто не. Дори в една държава като Китай, където пък целият държавен ресурс е впрегнат в. Сега, аз нали, не съм политолог, нито специалист по Азия, но това, което мога да кажа като учен, какво виждам? Виждам, че когато отида на конференции, китайските учени и колеги са много добри. Виждам, че те отиват в чужбина, придобиват знания и се връщат в Китай с милионни бюджети или милиардни в някой случай за свои проекти, за свои лаборатории. Това, което сега се опитва да направи Министерството на образованието успешно, надяваме се, с една скорошна програма за млади учени, е да ги финансира да се върнат. Между другото, тези от вас, които не знаят, до края на този месец или началото на август ще стартира програма, която ще даде бюджети от порядъка на 300 000 лева на година за учени от чужбина да се върнат тук. Това е нещо, което Китай прави от много отдавна, в дори много по-голям мащаб, но според мен това, което липсва, е визия, която да обедини Европа в тази част. Китай сигурно има някакви трудности с правата на човека, които аз, без да бъда експерт, нали, като гражданин, виждам, но това, което се случва в науката, е много добро. Европа, например, изостава. Европейската космическа агенция има бюджет, който почти не е увеличаван. Америка в този случай е един много добър пример за някакъв вариант по средата, където частни компании пък засилват. Да. Да, но при всички положения, проблемите на наука, решенията на науката не трябва да върват ръка за ръка с потискане на човешките права и като граждани, като човек, без да ангажирам никой, смятам, че това трябва да се промени в Китай. Да, ти правилно каза, че е необходима визия и със сигурност един от начините да се формулира визия е с диалог или красиви монолози. Благодаря ти, Влади, за този красив диалог. Ще адресираме и многото въпроси, които вече постъпват при нас за Луната в Q&A сесията. Благодаря ти за това участие. Аплодисменти за Влади Яновски. Благодаря ви. Благодаря. Междувременно искам да представя следващият ни гост. Стоил Иванов е инженер-физик. През 2017 година завършва магистратура по аерокосмическо инженерство и комуникации. Има бакалавърска степен по инженерна физика. Понастоящем е докторант в катедра радиофизика и електроника към физическия факултет. Той е основател на сдружението инициатива САТ-1, което се стреми да подпомага аерокосмическия сектор в България. Стоил, също като нашите останали събеседници, е много, много интересен човек и с него ще си поговорим за предизвикателствата на това тежко упражнение да отидем отново на Луната. Дами и господа, представям ви Стоил Иванов. Заповядай. Чуваме ли се? Мисля, че се чуваме. Чуваме се, добре. Все по-малко се виждаме, както и Луната. Луната показа ли се вече? Да. To the moon and back.
Окей, Стоиле, с предишните двама събеседници си поговорихме малко за Луната и за историята на Луната. С теб ми се иска наистина да засегна малко повече бъдещето. И най-вече да се спрем върху онези предизвикателства, които са отвъд финансовите и липсата на визия. Затова ние отново да отидем на Луната. Така че, ако дори да се върнем исторически или говорим за това какво ще случи в бъдещето, условията там са едни и същи. Разкажи ни малко за това какво място е Луната и как това какво място е Луната всъщност прави едно кацане изключително трудно постижение. Сега най-напред да започна, че Луната е много гадна. Изключително неприятно място. Представете си, че в момента не сме на повърхността на Земята, не сме по тениска, ами кацаме на повърхността на Луната и ни посрещат определени условия. Най-напред, както казах и предните лектори, нямаме атмосфера. Това обаче не е само неудобство за дишане, или в случая на Луната е смърт много бърза, но това е, разбира се, неудобство от гледна точка на факта, че в космоса летят най-различни метеоритчета, камъчета, по-големи камъчета, нали, цели кометки се размятат от време на време. И земната атмосфера ни предпазва до голяма степен от тези коварни обекти. Обаче, когато сме на повърхността на Луната, веднага се появява един немалък шанс да ни удари камъче, което се движи с, например, 10 км в секунда. Може ли да си го представите 10 км в секунда? Това, ако ти мине през главата, 15 минути ще си живееш, без да си разбрал, че си мъртъв вече. Мисля, че един стандартен куршум е 300 метра в секунда. Да, има и такива, които стигат до 0,8 км в секунда. Има и по-високоскоростни изстрели от разни оръжия, но 10 км в секунда е една така много нормална скорост за космическите мащаби. Повече от достатъчно, да. Абсолютно. И трябва ни едно камъче и просто всичко приключва. Отделно, гравитацията там е много по-слаба. Това от една страна ни помага, тъй като ако строим разни конструкции, те трябва да са много по-леки, няма нужда да носят себе си толкова много. За тях ще говорим по-късно. Но от друга страна, хората, ние не сме свикнали на ниска гравитация. Започваме много бързо да губим костна тъкан. Което означава, че започваме да костите ни изтъняват, отслабват. И ако ние се върнем след примерно 6 месеца престой на Луната, се върнем на Земята, ние сме абсолютно негодни същества за тия условия да... Реално води до преждевременно състаряване, буквално. Примерно, да. Това не е здравословна диетата на Луната гравитация, ако така мога да се изразя. Например, днеска бях в Мозейко, по-рано през деня, има един кантар, на който като стъпиш отгоре и ти казва колко тежиш на различни небесни тела. Няма да ви кажа колко тежи на Земята, но на Луната тежи някъде около 15-16 кг. А Луната гравитация е горе-долу една седма от земната. Не съм бил сам в Мозейко, доведох и дете с мене. Да, някъде там 90-91 кг. Така че това в началото би било много забавно, тъй като представете си, нали, в момента ти тежиш, да речем, така като те гледам, към 12 кг. Отиваш на Луната, правиш някакви огромни скоци, най-добрия акробат на света, нали, всичко е страхотно, обаче започваш да губиш костна тъкан и нещата приключват след не много дълъг период от време, може би няколко месеца, една година. С Влади смятахме колко процента костна тъкан, като загубиш вече прекалено много, излез горе до около година. Така, значи няма гравитация, няма атмосфера, има слаба гравитация, но също така има и много-много силна радиация. Атмосферата ни предпазва и до голяма степен от космичната радиация, било то от Слънцето или от междузвездното пространство. На Луната поемаме огромни дози радиация, тя няма магнитно поле, това също магнитно поле на Земята е изключително силно, предпазване до голяма степен. Там няма, т.е. си поемаме силни дози радиация, което допълнително ни осложнява здравословното състояние на Луната, ако мога така да се изразя. Също така, Луната е покрита с реголит. И както Венци поясни, реголита може да бъде хем дарба, хем дар, хем и проклятие, тъй като може да се използва за определени неща, но той е изключително вреден при вдишване, т.е. не излизаме извън станцията, разхождаме се из повърхността на Луната, връщаме се в станцията, сваляме костюма, и реголита си остава при нас в станцията и го вдишваме, тъй като той е много, много фин прах.
въздуха в София през зимата е перфектен в сравнение с лунния регулитен въздух. Просто тук няма какво се оплаква на това. Окей, всички тези неща, освен че се отразяват на човешките същества непосредствено, те съответно рефлектират и на техниката, която изпращаме там. Със сигурност, да. Радиацията влияе на всякакви електронни компоненти. В съвременната електроника, предполагам всички знаете, полупроводниците се използват широко в съвременната електроника и там има един така наречен ПН преход. Добре, прецаква се, полупроводника се прецаква от радиация. Mm-hmm. Така че електрониката трябва да спре след не много дълъг период от време да работи. Така че не само ние, всичко страда. И съответно имаме големи температурни амплитуди. Абсолютно. Зависи къде кацнем, разбира се. Но ние искаме да кацаме някъде около полюсите. Не заради друго, ми около полюсите има някаква вода, която може да се използва за най-различни цели и тях ще ги обсъдим малко по-късно, може би. Но кацайки на полюсите, ние играем една много опасна игра с температурата, тъй като има кратери около полюсите на Луната, които не са огрявани от Слънце, може би от милиарди години. И там се измерват едни от най-низките температури въобще в Слънчевата система. Така че, ако стоиме на ръба на един кратер, той изглежда тъмен, нали, приятен, някаква сянка, да кажем, някакъв вид, стъпим вътре и попадаме в, примерно, минус 210 градуса Целзий, което не е много, също не е много приятно изживяване. Но ако стоиме на повърхността, се нагряваме до, може би, 200 градуса. Така че температурната амплитуда варира в доста големи граници. Отразява се на нас, разбира се, отразява се на цялата температура. Така че това е поредното предизвикателство, с което трябва да се съобразяваме. Добре, имайки предвид колко е трудно това място за обитаване, живеене, за изпращане на хора там, колко е скъпо и какво огромно инженерно предизвикателство е всъщност. И до толкова, доколкото преди исторически е имало идеологически, поетични, ако щеш, причини, защо днес ставаме свидетели на едно ново състезание всъщност? Какво търсим там? Сега, всички знаем, че основната причина преди 50 години да искаме да кацнем на Луната е основно политическа надпревара между две големи сили, нали така? В момента, за щастие, това не е мотивацията отново. Мотивацията в момента е малко по-различна, доста по-адекватна според мен. Но както вече Влади описа, има доста интересни научни задачи, които можем да решим на Луната, свързани с произхода на Земята и така нататък. Но най-хубавото, защото науката е много велико нещо, поне според мен, но тя за нещастие не управлява политиките на повечето държави. Финансовата изгода е най-големият двигател за дадена политика. И в момента ние знаем как да направим пари от Луната. На Луната има един много интересен изотоп, наречен Хелий-3. Това е доста стабилен изотоп на хелия, който постоянно Слънцето го излъчва. И този изотоп обаче не достига до Земята, защото първо хелия е много лек. Нали, всеки е виждал хелия в балон. Ако отвориме балончето, хелия се издига нагоре, губим го вече. Няма как да си го върнем от горните слоеве на атмосферата. Но също така той не може да пробие и да стигне до повърхността и някъде да се внедри, заради пак отново атмосферата. Така че на Земята Хелий-3 можем да добиваме единствено и само ако поддържаме ядрени глави на бойни разни ракети и оръжия. Тогава един продукт Хелий-3. На Луната обаче няма атмосфера и този Хелий-3 от Слънцето буквално попива в Луната като в гъба. И това се случва в продължение на милиарди години. Така че има Хелий-3, няма страшно. Има Хелий-3, ама за какво не е то Хелий-3? Оказва се, че Хелий-3 може да се използва в една много интересна реакция, термоядрен синтез. Чували сте, може би, повечето от вас. Ето е реакцията, да. Хелий-3, деутерий. Случва се нещо, вкараме много енергия, двете частици се сливат. И какво получаваме като продукт? Получаваме нормален хелий, който е с два протона и два неутрона и едно протонче отстрани. Което се оказва, че е изключително благоприятна реакция, много, много готина, защото протон е заредена частица и той може много лесно да бъде управляван. Тъй като това е, как да се каже,
един излишен продукт на тази реакция. Ние се нуждаем от енергията, която се получава същевременно с тия две частици. Сравнено с другата реакция, която е между деутерий и тритий. Деутерий и тритий на Земята имаме адски в големи количества. Това са изотопи на водорода. Има ги в океаните, така че си ги събираме без никакъв проблем. Пак правим термоядрен синтез, получаваме много енергия, нали? Това е енергията, която ни трябва. Получаваме хелий, който също е много хубав газ, много смешен. И обаче се получава един неутрон. И то не е само, че е неутрон, ами е бърз неутрон. Това нещо няма овладяване. Много е гадно, защото когато се удари този неутрон в някакъв материал, има риск да се получи някакъв изотоп, изотоп се разпада нещо още и представете си, става нещо като една верижна реакция, абсолютно неконтролируема, не знаем какво да правим, става неутрон. Така че този неутрон ни пречи в момента да затворим всичките АЕЦ-и и да започнем с термоядрен синтез да се занимаваме. Ако имаме хелий-3 обаче, цялата игра се променя. И какво се оказва? Да вземем, да речем, пак повечето от вас са виждали на една нормална совалка, на американска совалка. Тя, когато си отвори товарния отсек, горе-долу събира, ако си напълним хелий-3 в бутилки, събира горе-долу 25 тона хелий. Което се оказва, че е достатъчно да захрани Северна Америка за една цяла година. Само 25 тона. Това означава, че 1 тон хелий-3 струва между 1 милиард и 3 милиарда долара. 1 тон хелий-3. Аз... Това е сериозен финал. Да, това като го разбрах, че съм си объркал професията. Трябва да стана лунен миньор според мен. Знам каква ще е надницата, но ще е стимулираща. И другите условия. Въпросът е, може ли да се и кога? То вероятно може, тъй като това е бършим като инженерен абсолютно проблем. Въпросът е кога цената на добива би била достатъчно конкурентна, тъй щото ние да, реално да инвестираме? Или тя вече е? В много близкото бъдеще. Вече даже има частни фирми китайски. Споменахме Китай. Китай, между другото, не знам ли знаете хора, но те са не само световна икономическа сила, те са и научна сила. В физиката китайците просто правят страхотни неща. Така че те вече инвестират милиарди в частни компании, които разработват технологии за занасяне на апаратура на Луната, опаяне на този хелий-3, който горе-долу трябва да разровиме около 2 метра реголит и започваме да си вадиме хелий-3. Той е газ, разбира се, така че има си технология, вкарваме малко реголит в някаква камера, нагряваме до 600 градуса и хелий-3 излиза и си го събираме и така. Добре, но за да се случи всъщност е необходимо поне, нали, известно време някакви хора да могат да прекарат на тази повърхност. Разбира се, да. И сега ти спомена, че реголита е нещото, което е повсеместно и е навсякъде и то, бидейки ужасяващо вредно, дали звучи като проблем. Но едновременно с това и е възможност, тъй като може да се използва като строителен материал. Абсолютно. Разкажи ни малко повече за реголита, тъй като той присъства и на други твърди планети, нали така? Да, смисъл, той реголит има на Марс. Има го и на Земята, но да. Реголит, първо да кажа с две думи, какво означава. Нали, тя е много интересна дума. Реголит, нали? Но това е скален прах. Нещо повече не е. Просто използваме една по-интересна дума. Има реголити на Земята, има реголит на Марс, има още една снимчета с марсиански реголит. Да. На предната снимка може да видите, един от космонавтите, Алан Бин, ако не се лъжа, не виждам то много добре, който точно си е набрал малко реголити, ще си го прибира към Земята да си го изследваме. Той е изключително фин прах, цялата Луна е покрита с него. Няма оголени повърхности без реголит. Какъв е размер на частиците? Всякакъв, но стига до под 1 микрон. Mm-hmm. Пак трябва да заговоря за Софийския зимен въздух. Там говорим за PM10, което е 10 микрона частица, PM2,5, което е 2,5 микрона частица с такъв диаметър. Те са изключително вредни. 2,5 вече е гаранция, че ти вече си пътник, просто още не го знаеш. Лунния реголит обаче пада под 1 микрон. Тоест това се набива толкова дълбоко в организма ни, че това няма излизане и просто вдишаме ли го веднъж, край. Което, ако се замислите, осложнява абсолютно всеки един аспект от нашето пребиваване на Луната. Сега, от друга страна, реголита, тъй като го има и е в големи количества, има места, на които реголита е с дебелина на слоя около 20 метра, ние можем, както ти каза, да го използваме като строителен материал. Тоест, пак ние двамата с тебе си представи, че кацаме на повърхността. Ще ставаме ли да строиме нещо? Не, няма проблеми. Да.
Просто представяме, че с нас трябва да си вземем първия хабитат. Okay? Естествено, ще си вземем нещо надуваемо. Надявам се, защото докато събереме там палатката, ще изпукаме. Искаме веднага да си вземем нещо надуваемо, да го надуваме, да се скриеме вътре. Добре, но както казах, тия камъчета могат и да пробият тая конструкция. Това е концепция на НАСА, между другото. Те използват, разбира се, надуваеми конструкции. Това е концепция за абсолютно първите неща, които трябва да занесем като първи заселници, мисионери, ако ще те кажете, да занесем с нас на Луната. Само че веднага, щом ги надуем тия неща, трябва да започнем с едни багерчета. Ако можем да заравяме всичко с реголит. Няколко са причините. Както казахме, там на Луната няма атмосфера, т.е. ние сме в условия на практически вакуум. Обаче хората съществуваме добре на една атмосфера, ако може, може и по-ниско, до 0,6-0,5 атмосфери, но под тази, под това налягане сме пак, нали, чао от всекъде, така да се каже, на, по-високи, на по-високо налягане можем да съществуваме. Т.е. ние като си надуем палатката, трябва да надуем до една атмосфера. Това означава, че всичко вътре трябва да се опъне във всички посоки. Ако обаче натрупваме реголит отгоре, той тежи все пак, колкото и да е слаба гравитацията на Луната, има някакво тегло, можем да си натиснем конструкцията отвънка, така че върху строителните елементи, така да се каже, общото налягане да стане горе-долу нула, да не си мъчиме толкова конструкцията. Също така този слой, за това нещо обаче ни трябва около 20 метра дебел реголит. Също така обаче този слой хем ни предпазва от радиация. Тези частици, които са вредни за нас, те просто спират в реголита. Също така ни предпазва и от метеорити. Счита се, че около 5 метра дебел слой реголит ни предпазва до около половин метър големи отломки, което не е хич малко, нали? Подобряваме си шансовете много повече. Да живеем повече време там, не обезпокояване. Така че реголите може да се използва веднага за защита. Добре, един очевиден въпрос от дилетант като мен, и това в един предишен разговор също го обсъждахме. Защо просто не копаем под земята? Не е толкова лесно. Лунната повърхност е, както казах, има реголит, но има и скала. А за да си занесеме достатъчно тежка техника, че да пробие скала, може би трябва да минат така няколко мисии, поне да видим как върват нещата и тогава да носим багерите. Затова най-удачно е, може би, ако нямаме време да се заровим в реголит, да търсим някаква пещера. Тоест, така наречените лава тюбс. Това са такива пещерни образования, които са били все едно някакъв вулкан е имало, изригнала, излязла е лавата и остава една кухина. Такива лава тюбс има доста на Марс. НАСА ги изследва много, много подробно, защото ако пращат там хора, веднага трябва да влязат в пещерите. Тоест, отиваме за да станем пещерняци. Явно природа така е казала. Хората първо ще са пещерняци, след това нещо друго. Така че, ако не искаме да дълбаем твърда скала, трябва да си намерим пещера или да се заровим в достатъчно дебел слой реголит. А когато почнем да строим вече някакви солидни конструкции, приемам, че сме там от няколко стотин години, имаме тежко оборудване, какви са особеностите на строителството при едни такива условия на сравнително по-ниска гравитация, естеството на материала? Очудващо, но условията са доста подходящи. Сега не знам, доста хора от вас не ме познават, но аз живея един двоен живот. Всички. Да, абсолютно. Всеки има две лица, его, да. Два свята, които трудно се смесват, но в продължение на 11 години вече аз съм проектант на фасадни конструкции. Ако се представим една офис града, стъкларите ги правят хора като мене и сами физик в същото време. Преди беше през деня проектант, през нощта физик, сега обратното. Мой екип проектира куполите на Ларгото. Тук даже един от колегите, Бог, че помахай на публиката, после да ни бият двамата, да не съм само аз. Но там е много дълга история, друго рацио е там. И общо взето съм запознат с това какви условия трябва да издържат конструкцията на земята. Имаме няколко вида натоварвания. Имаме, разбира се, ветрови натоварвания, тъй като тук си има атмосфера, на Луната това няма. Имаме си гравитация, която конструкцията правим здрава, за да носи себе си. Дори да няма никакъв товар върху нея, това на Луната е 7 пъти по-олекотено. Така че конструкциите могат да са много финни. Тук даже може да покажем, има и ни архитектурни концепции. Хората ги гледат. Следващ
Да, е, това е примерно. Един такъв пример. Това е една много известна. Да, малко е като Ларгото. Но с, тук реголита е по-малко, отколкото на Ларгото, според мен. Но... така че, да, да. Смешно, защото е вярно. Така че там гравитацията е по-слаба, конструкциите могат да са по-слаби, по-тънки. Нямаме сняг. Тук си изчисляваме покривите на снеговолното варване. Най-важното, земетресенията тук на Земята, изчисляваме конструкциите срещу земетръс. Там лунотресенията са доста по-слабички, така че общо взето, ние понякога се досваме, когато някой амбициозен архитект, нали, дойде и направи го сега, това е така да седи някакси. И на мен ми се иска да го прата на Луната, защото там за амбициозните архитекти е идеалното място, нали, на което да вире. Има още концепции, колеги, може да ги покажем и тях. Е, това е, например, от едно състезание Moontopia. Тук не знам, не съм запознат с отбора, който разработи идеята, но ми хареса, защото цялата сграда е във формата на средло и те строят реално от приземния етаж, т.е. при лунния етаж и слизат на етажите по-надолу и така лека по лека строят надолу конструкцията. Разбира се, купола е от някаква много така иновационна, някаква композитна, някакъв композитен материал, за да ни предпази от камъчета и радиация. Има още една много интересна концепция. Това са хора, които са разбрали, че реголита е много гаден, обаче искаме да си ходим из него и са казали ми, що не си вземем един балон, да си живеем в балона. Нали, доста хора от нас живеят в балон всъщност. Това не е ли? Мисля, че е така. И да си има един отсек, в който си влизаме като някаква ръкавица и си почваме да си ходим с балона. Да, да. Абсолютно да. Тук има медитация. Това е важно в днешно време. И така че има доста интересни концепции за лунна архитектура. Даже има фирми, които се занимават с проектиране на точно такива лунни конструкции. И ние също, между другото, с Богданчо си мислим за най-различни концепции, спекулираме. Добре, де, но всичките ми се струва, че са вариация на Ларгото, в смисъл, че са пак леко сферични. Като каза, че позволява и така по-сериозни творчески импровизации, може ли да правим някакви спирали или някакви съвсем пък невъзможни неща, които... Каквото си пожелаеш, всичко си може пожелам. Да правим, да. Добре, а въпросът е как бихме го направили поне първоначално? Едва ли ще имаме, нали, масони, заварчици и прочее? В смисъл, предполагам, това ще става с роботи. Да, надявам се да става с роботи от някакъв етап нататък. Най-вече ние трябва да си носим модулни конструкции там. Естествено, няма да си занесем алуминиев профил и да го дупчим на място, нали? Или Винкел. Винкела, разбира се, системата Винкел Маджун. Тук хората от преди 92-а година трябва да се запознати с тази система. Аз съм я проектирал няколко пъти. И разбира се, трябва да отидем с максимално готови неща, даже... Може би е по-разумно, преди да изпратим хората на Луната, да изпратим няколко успешни карго мисии, да си занесем вода, да си занесем храна, да си занесем строителни материали, машини. И след това вече хората да отидат едва ли най-накрая, за да може всичко да е готово. Нека да поговорим малко и за дали, това, което прави всъщност една сграда завършена и възможност за живеене. Сега говорим си за захранването, например. По какъв начин добиваме енергия? На Луната енергия може да добиваме и сега. Носим си един така нареченото RTG, което е радиоизотопен топлинен генератор. Работи с термодвойка. Така че ние можем да отидем там, просто трябва да имаме правилния изотоп, правилното студено място и започваме да си правим енергия веднага. Но също така може да си занесем и малко деутерии, там има хелий-3, да си направим термоядрен синтез. Също така, нали, звучи като да си изготвим нещо. Знам, не пречи да си приказваме, нали? И ако отидем обаче на полюсите, ако отидем на полюсите, там има вода. Какво е хубавото на водата? Тук стигаме и до втората причина, защо искаме да отидем на Луната. Хелий-3 е едната. Другата е, защото Луната ни позволява да покорим останалата част от Слънчевата система. Луната е нещо като една така спирка, от която много по-лесно може да отидем до Марс.
На полюсите на Луната има доста вода, тъй като, както казах, има доста кратери, които не са огрявани от Слънце от милиарди години. Водата си стои замръзнала там и чака да бъде събрана общо взето. Водата обаче, знаете, това съм вече сигурен, че всички го знаете, H2O, нали така? H2O. Ако направим дисоциация на водната молекула, получаваме водород и кислород. Водорода гори, кислорода поддържа горенето. Така че ние веднага имаме ракетно гориво. Горивото на Сатурн 5 ракетата е точно такова, между другото, водород и кислород. Поне за първата степен. Така че ние си имаме ракетно гориво, имаме си вода за пиене. И общо взето така малко си подобряваме шансовете да оцелеем. Сега, кой ще влезе обаче в този кратер да изрови тази вода на тия минусови температури, не знам. И това ще го измислим. Страшно. Добре, и за да едно устойчиво едно подобно място, ние трябва да се придвижваме от едно място на друго съответно. Сега проблема с реголита, нали, ти спомена, че е много сериозен. И това е коляк, който се вдига и ние можем да го вдишаме. Да. Съответно, какво правим? Нали? Не тичаме, не караме бъгите между станциите? Или... Не, ако може. Нали, едно е да сме космонавти от Аполо мисия, да излеземе там да стреляме с лък и някакви такива неща и се върнем в модул и да се върнем на Земята. Друго е обаче, ако трябва да излезеш всеки ден нещо да свършиш. Тогава стигаме до тази концепция. Снимката е взех от един сайт. Съжалявам, просто тия лифтове са едно са снимани с тамагочи, ама това е. Разбрахте, може би, идеята. Тук идеята е, че ако искаме този реголит да не го вкараме в нашите станции, ние не трябва още да го пипаме. Това означава, че качваш се на лифта, минаваш си над реголита, стигаш си до където искаш да стигнеш, слизаш си надолу. Въобще не го пипаме. Това е единият подход. Но и все пак тук трябва доста други конструкции да се направят, преди да тръгнем ние да се движим с лифта. Така че може би това е градовете, лунните градове в бъдещето, най-вероятно няма да имат наземен на лунен транспорт, ще имат, нали, лифтове, чрез които се придвижваме. Другата идея, има доста концепции в тая посока, е да използваме отново реголита, като го сложим в едни калъпи, нагреем калъпите до дадена температура, реголита започва да се така разтапя леко и сполучаваме като една плоча. Взимаме една плоча, слагаме в полето. Взимаме още една плоча, слагаме и така си правим едни римски пътища. Доста, нали, пак пещерняци, римски пътища, доста, не знам как го измислил природата, но все трябва да се връщаме от някакви по-ранни цивилизации да се учиме как да вървим нагоре. Така че в тия случаи трябва просто да си имаме едни лунни пътища, направим от регулитени плочи, да си ги държиме чисти, да си ги метеме. Казахме ми, че някаква снимка са подготвили по този случай. За метене? Да. Не съм сигурен дали искаме да я видим. Аз също. Ако колегите импровизират в момента. Също, да, нещо се бяха импровизирали. Окей, ме ми се иска да засегна един друг аспект, който е чисто психологически. Mm-hmm. Сега в архитектурата е известно, че трябва да се използват определени видове материали, за да може човек да се чувства и комфортно. Нали? Човек се чувства по-добре покрай него, като има дърво, така прозрачни материали, през които да гледа навън. Видяхме разкошната, нали, гледка към земята. Употребата на подобни конвенционални материали ще бъде ли възможна? И ако приемем, че, нали, доволно трудно това нещо да се случи, какви биха били последствията върху човек? Сега, ако искаме да гледаме, например, Земята, тъй като, представете си, вие отидете едно изключително неприветливо място, няма да видите растения, няма да видите кученце, котенце, такива неща, вие оставате абсолютно сами, затворени, не много хора могат да издържат на тия условия. Със сигурност това ще бъде част от подбора на първите заселници. Трябва да бъдат малко така саможиви, за да могат да издържат там, без да станат някакви лунни войни, такива междуплеменни. Затова е много важно, ние, разбира се, по някакъв начин все пак, не всички сме толкова корави, да си поддържаме психичното здраве чрез някакви растения, които никакъв проблем да имаме растения. Даже България е пионер в това отношение. Растения в космоса. Има една снимка много интересна. Може би ще покажат колегите сега. Да, това е българско оранжерия, между другото. Знаем как да гледаме растения в космоса. За щастие, те си растат на ниска гравитация, никакъв проблем. Даже в микрогравитация си виреят. Трудно цъфът, ама и това сме го решили тук в България. Сега ние с тебе си говорихме за тази оранжерия. Аз отново като дилетант, нали,
попитах, какво пък толкова, нали? Защото много хора слушаме за тази оранжерия и на нас ни се струва като, нали, леко тривиално научно постижение. Ти тогава всъщност ме поправи, нали, каза какво? Че всъщност ние концептуално са измислили как да отглеждаме растения. Точно така, в... да. Историята е много интересна, но това пак е отделно рацио според мен. Mm. Но българската оранжерия, която отива на мир 88 година, ако не се лъжа, аз не помня числа и дати, пращаме оранжерията свет, разработена в БАН, и се мъчим доста време да накараме растения да цъфне. Оказва се, че в микрогравитация растенията неща да цъфтят. Аз вкъщи не мога да ги гледам пък. Аз също затова се занимавам с физика. Okay. Там няма нужда от поливане. Така че знаем как да правим растения в космоса, знаем как да ги отглеждаме. НАСА също имат, американците имат доста добри разработки, има още една снимка с още една оранжерия. Тя обаче е за Марс пригодена, да. Така че знаем как да отглеждаме растения. Разбира се, както ти спомена, може би трябва да гледаме някакви пейзажи, някакви неща. Това всичко ще става дигитално. Ако си инсталираме едно прозорче и си виждаме Земята, ще е много готино за известно време. Блъска ни радиация, може нещо да ни удари през стъклото. Още не знаем как да правим толкова здрави стъкла, така че... ще изчакаме малко. Ще се караме на снимчици. Стоиле, има още така доста интересни въпроси по темата за това как ще се живее на Луната, как ще строим и как ще обитаваме. Ще ги адресираме в Q&A сесията. Позволи ми да вметна. Мисля, че Ларгото естетически е прекрасно. Да. Може би имам неконвенционално мнение. Тече площада, не самите куполи. Това държа да го отбележа. Точно така. Аз съм само с куполите. Да. Площада не е моя работа. Почките не са наша работа. И на Богдан не са, айде. Айде и на Бог да не са. Във всеки случай фантастична работа. Продължавай да я вършиш. Дами и господа, аплодисменти за Стоил. Благодаря. Да, по време на самия разговор, ако ви хрумне нещо интересно, може да го пуснете в сайта sli.do с DS Takeoff. И ще опитаме да го зададем на сцената. Господа лектори, моля, заповядайте с мен на столчетата. Ако желаете, може да си вземете питие. Тук сме вече в по-неформалната част на събитието. Сиреч, може да се пропием и да говорим глупости. Аз ще седна тук, Влади. Вие сте така. Заповядайте. Или може би не. Я да видим. Да няма микрофония. Заповядайте. Окей. Част от аудиторията отишла на Луната, да, но ще се върне, надявам се. Перспективата да имат Q&A сесия с нас ги ужаси. Така. Парадоксално всъщност първият въпрос е към мен. В кой дом се намира Луната в рождената ви карта? Няма значение. Първо не съм сигурен какво е рождена карта. Значи, някой от вас знае се родил, това е къде се родил всъщност. Окей, свидетелство за раждане. Да, ако беше натална карта, сигурно нощо не е. Какво всъщност е дом? Някой може ли да обясни, да питам господата астрономи? Няма такъв астрономичен термин. Опознай врага, господа. Няма такъв астрономичен термин. Редно е. Окей, аз този въпрос малко... Може да кажа какво асценденти, обаче все пак. Нали, това е изгряващия знак, т.е. зодиакалните съзвездия са съзвездия, през които минава Слънцето за една година гледана от Земята, и те са 13 съзвездия. От тях са вдъхновени зодиите, но те са 12, което не отговаря на реалната... Много интересен микрофон. Да, което не отговаря на реалната астрономична представа. Така че имаме зодиакални съзвездия, но няма зоди, поне в наука. Окей, добре. До тук са зодиите. Първият въпрос се отнася за произхода на Луната. Всъщност съществува ли консенсус за нейния произход? Ти постулира няколко хипотези, всъщност интересни, но имаме ли ясно установен факт? Да знаем с какво да кажа аз на детето си, когато ме пита. Тъй, защото искам да му кажа истината. Фактите в науката са изключителна рядкост, колкото и парадоксално да звучи. Не мисля, че сме сигурни за точно първоначалния происход на Луната. Не съм сигурен дали знаем въпроса. Може би Влади тук да допълним. Абсолютно приятелна спекулация. Най-добре приятелна хипотеза, която най-добре описва данните. Това е хипотезата, че Луната се образува вследствие на удар с голямо тяло, хипотетичната Антея. Има алтернативни хипотези за това дали този удар е бил две тела заедно, дали когато е имало един удар, след това е имало принос на астероид, който се е слял. Причината е в леките несъответствия в измерването.
измерените проби от Земята и от Луната. Но над 95% от резултатите в момента подкрепят хипотезата за големия сблъсък. Така че кажи на дето, голяма планета, колкото Марс удря Земята, откъсва Луната и затова тя се отдалечава всяка година с почти 4 см от нас. Защо се отдалечава? Имаме и такъв въпрос. Скоростта е прекалено висока. Най-просто казвам. Скоростта на Луната. На Луната, да. Е прекалено висока. Аз това го преподавам в университета, орбитална динамика. Ако искаш около дадено тяло да се задържи в една кръгова орбита, ти трябва да се движи с една точно определена скорост. Обаче, ако си леко по-бърз, отколкото трябва, Влади ще каже тук какви са причините, може би, ако си леко по-бърз, ти почваш да описваш една финна спирала, за да си тръгваш от това място. Общо взето идеята е, че Луната и Земята се опитват да се балансират, да танцуват заедно в баланс и след около 50 милиарда години ще стане така, че един ден на Земята ще е много по-бавен. Тоест ротационният период на Земята, който сега е почти 24 часа, ще бъде 47 дни, колкото ще бъде и този на Луната. И тогава те ще гледат винаги само по половината си лице. Това е баланс танца, който опитахме да направим. Да. Да. Това ще бъде след около, така грубо изчисление, около 50 милиарда години, ако междувременно ни Слънцето, минавайки през фаза червен гигант, не е изпепелило всичко, но да, това се шегувахме с някой в почивката, че ще има тогава, ако изобщо не допустим, че има хора и цивилизация, вероятно ще има лунен туризъм, защото реално Луната ще се вижда само от половината Земя. Т.е. ще можем да кажем, отиваме и къде си, за да видя Луната. Но живот и здраве след 50 милиарда години. И ако купуваме имоти, имоти с или без Ларго, гледайки страната към Земята, т.е. от едната половина трябва да купуваме. Това ще бъде Orange County на Луната. Ще бъде. С изглед към Луната. Да, с изглед към. Така че гледайте сега, докато има навсякъде. Окей, говорихме си за лунни походки, звуча Майкъл Джексън, очевидно говорим за Луна. Възможно ли да се направи лунна походка на Луната? Предвидително се за въпроса. Според мен не може сега тук. Аз не виждам проблем. Ние на Земята правим камъни на Луната. Всичко мисля, може, че проблема е нулев. Всичко е в техниката. В така, така не, е. Така? Да, така е. Мислих, че... Окей, добре, продължаваме с другите въпроси. От Земята вижда ли се, че Земята, от Луната вижда ли се, че Земята е плоска? Интересен въпрос, който. Имахме клипче по въпроса. Не знам дали се излъчи, докато говорихме. Има едно клипче на. Не само сянката, има всъщност клипче как Земята изглежда от Луната и всеки може да види каква е нейната форма. И тя е геоид, т.е. сфера, кълбо. Леко сплеснато така. 21 км. Да. Детайли. Там се крие дявола, господа. Да. Добре, продължаваме с блица. То всъщност това няма да е блиц, може да елаборирате колкото желаете. Какво се случва с живота на Земята, ако Луната изчезне? Не особено приятни неща. Категорично. Кажи най-неприятното. Да започна. Ами със сигурност, аз го споменах още в началото. Луната ни помага за това, че поддържа стабилен, сега всички знаем, има наклон. Земята е наклонена спрямо еклиптиката с около 23 градуса, което ни позволява да имаме сезоните по начина, по който ги познаваме. Ако няма Луната, която в тази двойна система стабилизира Земята, този наклон ще се промени. И има много сериозна вероятност сезоните по начина, по който ги познаваме в момента, тотално да изчезнат. Той ще има много дълги периоди, малко като в зимата в Game of Thrones. Тя ще бъде нали, много продължителна зима. И сегашните видове най-вероятно няма да могат да оцелеят в тези променени условия. Това е едно от категорично позитивните страни в наличието на Луната като естествен спътник. Няма да има приливи и отливи. Също разбира това се. Това ще повлияе доста голяма част от въобще живота на планетата. Да. Доста животни и растения, даже бих казал, зависят от тези приливи и отливи. Колко отлива има на ден, аз да питам публиката? Два. Колко прилива има на ден? Нали? Те приливите отливите са еднакъв брой на ден. Чухме 4, 2. Приливи и отливи стават 4 общо. Да, има 2 прилива и 2 отлива. Разкажи малко повече за това, тъй като това не мисля, че още не е. Всички си мислим, че приливите се дължат на факта, че Луната притегля водата малко към себе си. Не така. И се получава нещо като вълничка. Само, че Луната се върти много бавно около Земята в сравнение с въртенето на Земята около оста си. Затова приемаме, че Луната не мърда, само Земята се върти. Тогава тая вълничка, нали, това е Луната,
Венци е луната. Венци ти си луната. Да, благодаря. Въртиме се, да. Искал, мисля, че е крайно време някой от нас застанем. Сега сме звезди, нали? И луни трябва да има. Затова тук върти се Земята и тази вълничка си стои от страната на Венци. Тъй като гравитацията привлича. Обаче това означава, че за едно завъртане не е ли логично да има така да мина 24 часа преди да минем пак през вълничката. Това означава, че трябва да има един прилив на ден. Ама ако фанеш който и да е моряк и го питаш колко прилива има на ден, точка, два прилива, моето момче, естествено. Оказва се, че от обратната страна на Земята също има една вълничка, тя е малко по-ниска, но тя се държи на същата гравитационна сила, но на различна причина. Не само привличането на Луната, има и tidal forces, те са доста сложни за обяснение, трябва ми една дъска да го разпиша. Не дей. Ама, айде, няма. На друго рацио. Облечи го в думи красиви. Да. Общо взето, Влади го спомена по едно време, че когато Луната се върти около Земята, Земята също се върти леко около Луната. Тоест, общия жироцентър, така наречен, не е в центъра на Земята, а е някъде извън центъра. И какво се получава? Получава се, че Луната се върти около Земята и Земята леко осцилира в същото време. Си го представете като една система, която се въртят едно около друго. И общо взето центробежната сила отзаде, на гърба на Земята, тя се завърта около това, изхвърля тази вода леко по-нагоре. Това е лоишкото обяснение. Нали? Но можем да го разберем. Така е. Просто физиката, която стои за този процес, е много, много, много по-сложен, но мисля, че стана горе-долу ясно. Един пример с Юпитер и Слънцето. Всички си мислим, че всички тук планети се въртим около Слънцето. Не само, както и пак отново Влади спомена, че центъра е изместен. В случая на системата Юпитер-Слънце, центъра е извън Слънцето. И общо взето Слънцето направо си се мята яко, има си приливи, отливи, благодарение на Юпитер. Страшна работа, нали, да не казвам други изрази. Тук да вметнем, че по този начин са открити екзопланети, защото ти като имаш планета, може да не я виждаш, обаче тя променя, кара звездата да се движи и така може точно да видим, така, че да, има планета. Да, да, да. Така че това са тия приливни сили, яле, така го кажем. То си е така. Да, tidal force, няма много конкретен превод на български. Приемаме приливни сили, много сложно явление, но това е кръчмарското обяснение, защо имаме два прилива. Сложен въпрос беше пълен. Така. Между другото, ако трябва да допълним, ние, нали, като физици, ако Луната изчезне. Първият въпрос, който ми идва на ум е как ще изчезне. Защо? Защото има няколко начина. Вариант номер едно. Идва достатъчно голяма планета, колкото Юпитер, минава покрай Земята и взима Луната, добре, ма какво друго ще вземе, нали, ще поведнаш това. Тоест въпросът е как се случва нещо. Нали? Така че това беше съвсем друга проблем. Дискусия. Да, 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 да. Но това е, може би, тотално друга дискусия. Но... Да. Някой от вас беше казал преди, че е фен на алтернативната история. Мисля, ти беше Венци. Добре, въпросът е по-скоро насочен към теб. Какво щеше да стане, ако руснаците бяха закарали човек на Луната? Ами, аз малко да взема отговора. Да, разбира се, това е отговора на този въпрос, колкото е интересен, толкова спекулативен, защото това не е някакъв научен факт, който можем да докажем. Нали, историята затваря една врата и ние не можем да погледнем през нея. Тук правя само едно такова уточнение, че първо това е, нали, както каза Влади, как ще изчезне Луната. На практика вероятността за подобно събитие е изключително малка била. Модел, когато говорихме, аз не споменах, разбира се, когато говорим за успехите на руснаците преди Аполо 11, не искам някой да оставя впечатлението, че, нали, руснаците всичко са постигнали, пък американците изобщо не са били в картинката. Всъщност изобщо не е така. Американците са изоставали с малко, което в инженерна и научна гледна точка не е било по никакъв начин фатално. Проблемът е бил чисто политически и идеологически. Тоест те са повтаряли постиженията на руснаците буквално месеци или седмици по-късно. Има достатъчно американски сонди, които са стигнали до Луната още преди пилотирания полет. Но да се върнем на конкретния въпрос. Има различни, разбира се, теории по този въпрос. И това, което на мене ми звучи като че ли най-логично, като пряко последствие, е, че ако руснаците бяха успели да изпратят първи човек на Луната, единственото, което би оставало на американците като отговор, след, нали, след прословутата реч на Кенеди, след това, нали, цялата нация стои за тази програма, единственото, което би им оставало като следващ логичен ход, е пилотиран полет до Марс. Което означава, че вероятно
поне щяха да опитат, сега не казвам дали ще успеят и какво значи успеха в подобна мисия, но най-вероятно доста по-рано щяхме да сме направили първите си опити, които те първа прохождат 50 години по-късно, в това да пробваме да стигнем до Марс. Така че това е спекулация, но вероятно възможна развръзка. Няма как да отговориш по друг начин. Окей, сега рязко приземяване и дословно ще цитирам въпроса. Плот на Анонимус. Какво ще се прави с всичкия човешки буклук, който ще се създава, запетая, че не видях кенефи в тези сгради? Това е изключително разумен въпрос. Сигурно ли сте, че искате аз да отговоря? Да. Ами, ти си човек с сградите. Всичко ще се преработва. Рециклират се. Да, абсолютно. Растенията се нуждаят от тях. И така. С отговора да, доста очевиден. Да. Не, той на станцията, космическата станция случва да. Така, нали, може би не звучи малко гадно на пръв поглед, но всъщност, когато нещо е рециклирано, то вече е безопасно. И всъщност космонавтите връщат много малка част непреработваем отпадък след своя 6-месечен престой. Така че голяма част трябва да се преработи. Кенефа няма да е външен, обаче това. Доста сигурни. За да не ходиш по реколифт. Лифт, примерно. Доста. Въпросът е сериозен. Сериозен е, да. Не, но сериозен, ми се струва и сравнително лесен за решение. Да. Така. А, между другото, друг въпрос е защо тук на Земята не го решим преди това, защото тук имаме проблем с покупка. Всъщност. Да, това е така. Добре, сценария, който разиграхме с изчезването на Луната, нека да го обърнем. Да, представяме си, че Луната вече е колонизирана, имаме цивилизация там, изчезва Земята. Какво правим? Вау, ние, които сме на Земята, е ясно какво правим, тези, които са на Луната, какво правят. Какво се случва с самата Луна като небесно тяло? А тя ще си продължи да си орбитира около Слънцето, само че е много важно да се знае в точно кой момент ще изчезне Земята. Защото Луната обикаля около Земята и ако изчезне в гадния грешен момент, в който тя точно е тръгнала към Слънцето... Да. Сори, Майкъл. Но ако е по пътя на... Тоест, ако съвпадне посоката на орбитиране на Луната с моментния вектор на скоростта на Земята, изчезне Земята, тогава Луната си продължава горе-долу по орбитата на Земята, така че би трябвало да сме... Друго нещо, извън астрофизичния план, това, което вероятно се случи, ако има цивилизация на Луната, Земята, която хората там са я виждали, ще изчезне. Предполагам, че ще има митове за момента, в който са били заедно. Фантастика, как отново се връща. Ще има една много интересна такава култура, нали, пожелателна. Да, едно време. Каква Земя имаше? Каква Земя имаше? Да. Окей, малко числа. Слушайте сега. Луната е с маса 1.2% от масата на Земята, гравитацията е едва 16.7% от Земната или една четвърт от диаметъра и 1/50 от обема. Ако предположим, че хора трайно се заселят там, как биха изглеждали родените на Луната, когато пораснат и ще могат ли те да живеят на Земята? Със сигурност, поради факта, че те израстват в по-ниска гравитация, нали да кажем, че... По-високи. ДНК-то ни е пригодено за израстване на такава гравитация. Ако в момента отиде някой на Луната и роди, нали, това детенце няма да е много окей. Трябва да сме... Да, просто няма да стане, за жалост. Тъй като много от органите, включително и кръвносна система и всичко се развива заради гравитацията, налягане най-вече и така нататък. Но със сигурност ще бъдат по-издължени хората. Т.е. могат да бъдат някакви 3 метрови, да речем. И ако дойдат на Земята, трябва да се отлегнали. Няма да се движат свободно. Сега тук, между другото, нали, може да не се съгласа в някаква степен. Значи, факт е, че ние не знаем. Наистина не знаем и според мен трябва да се направят наистина експерименти, въпреки всички етични въпроси по темата. Да, това е спекулация, нали? Е, държа да отбележа. Със сигурност мисълта ми е, че тук има и в публиката и медици, и биолози с по-голям опит в развитието на ембриони, но със сигурност гравитацията е нещо, което влияе най-малкото при растенията. Тук да ви кажа, че обсерваторията Светия има и в музейко на този етаж космически, е в дясно на края. Професор Таня Иванова е един от консултантите на музейко, така че може да видите Свет 2 как изглежда. Но всъщност развитието в такива условия на по-ниска гравитация, не знаем, но това, което проучване, нали, което направих
в друга връзка, нали, показва, че най-вероятно и на Марс, и на Луната хората ще могат да се развиват. Проблемът е, че примерно Слънцето, сърцето изпомпва кръвта в зависимост от гравитацията. Това означава, че сърцето ще бъде по-слабо, когато гравитацията е по-слаба и връщането на Земята няма да позволи лесна адаптация. Тоест, човек няма да може да се справи с гравитацията на Земята и да изпомпа кръвта, така че ще умре, ако човек е роден на Луната. Освен това, ако живеете дълго време дори от Земята на Луната, след определено време костната маса ще бъде безвъзвратно загубена. Това е причината да няма достатъчно дълги космически мисии. Пътуването под Марс според някой да е невъзможно. Възможно е, но наистина е рисково. Така че просто не знаем, нали, наистина. Да, това е абсолютна спекулация. Също така е изключително важно да кажем при какво налягане се развиват тези организми, тъй като се знае, че космонавтите, които са в момента на Международната космическа станция, те там поддържат налягането на атмосфера, но поради факта, че живеят в микрогравитация, очите им, например, изпъкват. И това е ефект, който се забелязва при абсолютно всички космонавти. Очите им изпъкват, така че е възможно и тия хора, нали, които са на Луната, леко да има някаква деформация, нали. Но ще поживеем и ще разберем, според мене. Това много скоро ще се случи, най-вероятно. Но може би в нашия живот, не знам, но в живота на нашите деца най-вероятно ще се случи да се роди човешко същество на такова небесно тяло. Вероятно китайците. При тях няма етични съображения. Това ми е единствено, да мисля, да предполагам. Първият лунен човек може да е китаец. Ти го каза сега. Въпрос към тебе, Влади. Какви са критериите даден космически обект да бъде класифициран като планета и защо критериите са именно такива? Три критерии. За да бъде планета едно тяло, трябва да обикаля около Слънцето. Едновременно с това... Около Слънце? Планета в Слънчевата система, предполагам, че е въпросът. Така че планета, ако е в друго тяло, трябва да обикаля около своята звезда, да има сферична форма или близка до сфера. Плутон е и двете, между другото, обикаля около Слънцето, има сферична форма и... Трети критерий – да е изчистило орбитата си от други тела, сравними по размер. Тоест, ако Луната беше колкото Земята и двете тела щяха да бъдат планети джуджета или планетезимали. По-точният термин – планетезимал, да. Като планетка, ма по-мъничко – планетезимал. Плутон не е изчистил своята орбита от тела, които са сравними по, него, по размер с него, поради което в началото на настоящия век, когато е открит, са открити обекти, които са сравними по размер с Плутон, въпросът възниква да има много планети нови или просто се промени дефиницията, така че да включва тези нови открити. И затова от 2006 година Плутон е планетезимал, планета джудже, а не планета. Okay. Иначе има едно небесно тяло в астероидния пояс, което трябваше пък да бъде промотирано в планета, повишено в планета. Другото само като Церера, финал, от финал и допълнение. Цялата тази драма с Плутон е причина за едно така нещо малко така на шега казано, но в астрономическите среди малко съпоставимо, нали, в, както на времето в религиозните, с голямата схизма. Смисъл, имало е много сериозни спорове и до ден днешен си има хора, които твърдят, че това е абсолютно неправилно, несправедливо и така нататък. Харесват си го Плутон. Там има схизми. Нил деграс Тайсън го изгони. Всъщност тези, които са гледали теория за големия взрив, знаят, там даже имаше един епизод, дето главният герой го мразеше заради това. Това е единствената планета, открита от американец. Книгата на Майк Браун, нали така се казваше, защо детронирах Плутон и защо той си го търсеше. Свободен превод. Сега Майк Браун смята, че обратното, може би Плутон трябва да се върне като планета, то това е, нали, чисто спор на дефиниции. Реално научно Плутон е супер интересен, тъй като водата там може да е ранна вода от образуването на Слънчевата система. Един такъв далечен обект ни дава много нови познания за цялото образуване на планета и диференцирането, т.е. как стават различните слоеве, нали, кора, мантия, ако има ядро. Така че много може да научим, независимо как го наричаме. Има ли някакви правила за това как назоваваме обектите в конкретно? Тук идва, между другото, да, аз обещах една интересна история и това е удобен повод да се включа. Всъщност, да, номенклатурата за задаване на имена на обекти на лунната повърхност съществува и сега, говоряки специално, разбира се, кратерите могат да бъдат наименувани на хора, нали, като най-известния, който е кратера Тихо. В някакъв момент може и да го видим, тази голяма светла точка, от която излизат лъчите в долната страна на Луната.
Но когато говорим за моретата и океаните, винаги правилото е било, че те трябва да бъдат наименувани на природни или човешки състояния. Нали? Затова имаме море на спокойствието, океан на бурите и така нататък. Има обаче едно много интересно изключение и то е свързано точно с обратната страна на Луната. Аз ви споменах, че там има всичко на всичко две морета, които са по-малки. Разбира се, казахме, първия апарат, който снима обратната страна на Луната е съветския Луна 3 и като в великите географски открития, който открие нещо, го кръщава. Съответно, руснаците кръщават едното от тези морета, Маре Московиензе, Московско море. От Международния астрономически съюз казват, да, да, ама не става, нали, не можем да кръщаваме море на Луната на името на географски обект на Земята. Никога не сме го правили. След горе-долу, руснаците, разбира се, не се отказват. След може би около 2-годишни спорове по тази тема, най-накрая това изключение, всъщност сега ще разберете, че то не е прието като изключение, приемат името Московско море, като аргумента е, че Москва не е име на град, Москва е състояние на духа. Абсолютно сериозно. И тук винаги правя паралел, защо може да има New York State of Mind на Барбара Стрейзан, що да няма Москвачка. Така че това, което е уникално за обратната страна на Луната, именно това изключение по отношение на наименуването на лунните морета. Така че да, има такава номенклатура, но като всяко нещо тя позволява, може би, определени изключения, ако човек е достатъчно изобретателен и убедителен. Добре, един малко по-така генерален въпрос. Какви интересни неща можем да правим на Луната? В смисъл, за някакви безумия, сещате ли се? Да, веднага. Внимавай. Особено ти. Сега, Луната, 16-ти път тази вечер, казваме, че има много слаба гравитация. Според законите на орбиталната динамика, ако се намираш около небесно тяло с по-слаба гравитация, не ти е необходима толкова висока скорост, за да останеш в орбита около това тяло. Там няма и атмосфера, което ни предоставя една много интересна възможност да хвърлим обект, някакво паве, примерно, да го хвърлим с всичка сила напреде. И аз оня ден правих изчисление, числа съм си приготвил. Ако сумия хвърлиш павето от Ларгото. Да. Примерно, да. Няма чупваме някои от вече счупаните плочки и мятаме така напреде. И ако успеем да го хвърлим с скорост 1,7 км в секунда, което е космически бриз, нищо повече. Ежедневно. Аз стигам до 1,2, ама не знам, може някой друг повече. Не дигаш. И ти ако го хвърлиш с 1,7 км напреде, след 108 минути, горе-долу толкова е периода на такава орбита, след около 108 минути трябва да се върне при тебе. И аз представям веднага някакви много интересни такива състезания. Олимпийски спортове. Оцели се в гърба, точно. Да, да, много яко. Ама ти представи колко ще можеш да оцелиш някой друг гърба. Като страеш напреде, но трябва да внимаваш. Може да оцелиш някой друг, който е още по-яко. Защото куршумите, да, абсолютно, да. Може да. Това с кой спекулирахме с Никола, мисля, че беше, мразиш някой, стреляш и след 108 минути им казваш, ева само ти кажа нещо. Е, може. Абсолютна засада. Може, просто по-любовно. Не знаеш в училище как няма да разбери откъде му е дошло. Нещо, да, това перфектното убийство може да стане по този начин. Сега, другото обаче, което не е чак толкова забавно, е, че ти много лесно можеш да обстрелваш земята оттам. Пак, ти нямаш атмосфера и за да достигнеш така наречената хиперболична скорост на напускане, ти трябва 2,2 км горе-долу. Ако иска някой от земята да те оцели, му трябва 11,2 км. Тоест, ти можеш с 2,2 км да оцелиш някой от земята, не му трябва много по-голям ресурс. И това при положение, че на земята, казваме, няма атмосфера, само се борим с гравитация. Обаче има и атмосфера, тогава става много по-трудна задачата. И затова и на времето, това с Венци си оговорихме, затова и на времето Горбачов толкова много се е кефил на идеята руснаците да кацат на Луната, защото оттам. Хрущов. Да, точно Хрущов така. Харесва това. Да. Категорично. Да, той Хрущов го харесва. Да, аз казах Горбачов. Томато, нали, няма значение. И те са искали, нали, т.е. не знам доколко са го искали, но така много секси е била идеята да кацат на Луната. Оттам вече Земята просто се върти, просто чакаш, натискаш един бутони, буквално с някакъв требочет, стреляш по
някакви американски, примерно, бази. Или някакви други, нали. Това е интересно, но... Фантастично. Да, да, но... И забавно за някои хора. За жалост, аз си представям, защото хората сме много интересни същества, познаваме се, представям си, че не е изключено и това да се случи някой ден. Да се установят някакви галбици. Да. Да, стана тъмно вече. Вие, господа, нещо искате ли да допълните или е трудно да се следва такова нещо? Продължаваме напред. Това да се оцелиш с Павел Тварго. По-забавно нещо. Казахме повече неща. Оцели се в гърба. Окей, понеже нали, обичам да завършваме с най-сложния въпрос, обикновено от всички, които сме получавали. Така че внимавайте. Цитирам отново дословно. От анонимен. Лунните месеци как се казват? Земеци? Ми, дай, айде да мислиме, ви мислиме как земеци... Нямат отделно наименование, нали така? Не, няма. Има тера там от някакви езици. Мога да е тереци. Тера, да. Не, то като изгрева на земята, как беше, пълнозем. Пълноземие. Не, такава, пълноземие. Книга, да, пълноземие. Да. Пълноземие. Тук е, може ли помощ от публиката? Може ли помощ от публиката? Ако зависи от нас, може сега да го решим. Може да кажем за зем, лун. После като ни попита, ще бъдем готови. Едва ли някой ще го попита още веднъж. Добре, господа, със сигурност на мен ми се струва, че трябва да направим още нещо подобно. На мен лично ми беше много, много забавно и приятно. Затова ви благодаря, както че участвахте в предишния панел и за това, което направихте сега. Дами и господа, преди да хукнете, защото е студено и вероятно сте изморени, имам още няколко неща да кажа само на изпроводяк, както се казва. И то е да си плъгнем останалите събития, които предстоят. Не знам, господа, дали сте готови с визиите. И дами, съответно. Така, какво ни предстои от тук нататък? Следващото ни събитие е нещо, което аз лично очаквам с огромно вълнение. За съжаление, няма да мога да го водя и няма да мога да присъствам, така че има известна ирония в това, че го чакам с вълнение. На 23 юли правим праисторическия свят отново с така, съдействието на един друг музей в случая. Това е Националният природно-научен музей. Тук ще си говорим за страхотната тема за динозаври, мегафауна, праистория, Джурасик парк и каквото друго може да се сетите от праисторическия свят. Като на гости ще ни е и доктор Николай Спасов, който всъщност е директора на Националния природно-научен музей, истински български Индиана Джонс, планина от мускули и мозък. Все едно за себе си говори. Така... Също така доктор Латинка Христова, която е геолог, и Владимир Николов, който също е геолог, но и палеонтолог. Така че обещава да бъде много интересно, хора. В кино Кабана на откритата сцена в 7 часа очаквам наистина много интересно и готино събитие, особено за феновете на тази тематика. След това, какво предстои? Отново в музейко. Темата е енергия. Това е така, в добра традиция на Рацио. Ние сме правили огън, правили сме гравитация, сега правим и енергия. Отново едно от тези фундаментални неща, които така, обославят средата, в която живеем и общо взето всичко, което съществува, за което всъщност се оказва, че знаем твърде малко. Ще си говорим за различните видове енергия, от тези, които познаваме, кинетична, механична, електрическа и прочее, до съвсем... Така, други видове, далеч по-интересни видове енергия, като на гости ще си имаме инженер, ще имаме физик и също така ще имаме и ядрен енергетик. Така че това също обещава да е страхотно. Отново ще сме тук на тази сцена. Сега тук не можахме да използваме телескопите, едва ли ще караме ядрени реактори, ще се постараме да направим нещо така, което е атрактивно да визуализира. Та, за енергия, отново купете си билети, парти номер 2, това е за годината, докато е топло, продължаваме да ги правим. И разбира се, голямата ни гордост, тази билярна топка съм аз, това е Рацио 2019 есен. На 10 ноември, това е голямото ни събитие, което се стараем да правим два пъти годишно. Форматът е почти целодневен, не знам колко от вас вече са го чували това, но все пак ще го повторя. Започваме от 10, обикновено приключваме в 6. Слушаме 3 различни лекции на чуждестранни лектори. Имали сме така много известни имена, поне в моята библиотека лично. Поне 10 човека, които са били на Рацио, така че това събитие е действително голямата ни гордост, с цялото ми уважение към вас, господа, вие сте фантастични. Така.
Купете си билети преди да минем на подкаста. Купете си билети, защото свършват обикновено в София Event Center се намираме. Събираме около 1000 човека. Стараем се всеки път да осигуряваме безплатна бира, храна, неща. Много, много е готино за цял ден. Така че горещо препоръчвам. Купете си билети от сега. Да плъгна още веднъж нашия Рацио подкаст. Отчаяно се опитваме заедно с Любо и с Никола да направим нещо адекватно. Тук мисля, че ни се получава поне до някъде. Ако искате да ни слушате как си говорим за различни неща, както ние тримата, така и с интересни гости, като тук присъстващите, там откъдето си намирате подкасти, както е вече модерно да се казва, мисля, че сме откриваеми навсякъде, абонирайте се и така. Сега, всичко, което ние правим, е плод и на труда на доста сериозно количество доброволци, изисква се много сериозна логистика и съответно се нуждаем от неща. Едно от нещата, от които се нуждаем, е съответно ръце и мозъци. Затова първо искам да призова хората, които им е интересно да се занимават с нещо такова. Нека ни пишат във Facebook. Всеки, който може да допренесе с каквото и да е, Бога ми, е добре дошъл. Нуждаем се от всичко. Но също така се нуждаем и от друг вид материална подкрепа. Затова си позволихме за пръв път да отворим един акаунт в Patreon. Patreon е платформа, в която така, всеки може да подкрепя артисти, хора, които се занимават с определени неща, които са ви по вкуса. Да, може да ни подкрепите в Patreon. Това е от доброволците, да. Ние сме ужасен работодател, да. Общо взето, това е, разбира се, следвайте ни в Facebook, тази ставаща все по-архаична платформа. Мисля, че имаме Instagram, което май е по-модерно. Не, нямаме Instagram, лъжа. Имаме ли Instagram? И да имаме, вероятно ли си струва се гледат нещата. Така. Така да, следвайте ни във Facebook, там може да виждате съответно апдейти за нещата, които предстоят. Така. Тук вече се напихме, се разигавихме. Окей, добре. Отново искам да благодаря на нашите гости. На мен беше безкрайно интересно. Надявам се на вас да ви е било забавно, да не ви е било студено. Съжалявам, че луната не се появи, за Бога. Но там ли е вече? Е, супер, добре, всички на обратната страна, няма място, ще изпопадаме. Така де, във всеки случай, надявам се, че ви е доставило всичко това удоволствие, надявам се да видим и на следващите евенти. Това беше от мен, благодаря ви много, хубава вечер.